Глава 12. Коленичила пред библиотеката в къта за четене на горния етаж, Хелън подреждаше редиците с книги, като слагаше на страна тези, които искаше да опакова. През трите седмици, откакто се беше върнала в Еверсби, тя беше напълнила цяла стая с предмети, които да отнесе в новия си дом. Всяка вещ имаше сантиментална стойност, като котията за шиене от палисандрово дърво, принадлежала на майка й, и изрисуваният с херовимчета порцеланов поднос и детското килимче за баня с избродираните животни в ноевия ковчег, както и едно кресло от махагоново дърво с триъгълна седалка, на което баба и по майчина линия сядаше винаги, когато ги посещаваше. Да бъде заета с нещо бе единственият начин, който Хелън намери, за да се разсее от меланхолията, която беше обзела сърцето й. Хираетх звезда, помисли си мрачно тя. Познатите удобства на дума бяха загубили притегателната си сила, а обичайните и навици се бяха превърнали в непосилна работа. Вече дори грижата за орхидеите и свиренето на пиано и бяха досадни. Звезда носталгия, мъка по дома, Уелс. Бележка на преводача, как можеше нещо да бъде интересно в сравнение с Рис Уинтербурн. Толкова малко време прекараха насаме, но нези няколко часа така силно я завладяха и доставиха такова удоволствие, че дните сега я отекчаваха. Като стигна до дневниците за орхидеи на майка си, Хелън ги извади и един по един ги подреди в голям пътнически съндък. Поредицата включваше 12 ефтини бележника, облечени в обикновена платнена подвързия в син цвят, с залепени, а не подшити страници. Стойността им за Хелън обаче беше неоценима. Джейн, лейди Триниър беше попълнила всеки от тях с информация за орхидеите, включително скици на различните видове и бележки за природата и отличителните качества на всяка от тях. Понякога беше използвала бележниците като личен дневник и бе вмъквала свои мисли и наблюдения по различни теми. Прочитането на дневниците помогна на Хелън да разбере майка си, нейния е загадъчен характер, много повече отколкото беше успяла през целия си живот. Понякога Джейн бе прекарвала в Лондон седмици или месеци, а отглеждането на децата си бе оставила на говернантките и прислужниците. Дори и когато беше в Еверсби, тя изглеждаше повече като бляскава гостенка, отколкото като родител. Хелън не си спомняше да я виждала някога без перфектно облекло и парфюм, бижута на ушите, врата и китките, както и свежа орхидея в косата. Никой не би предположил, че Джейн, на която се възхищаваха заради красотата и остроумието й, има някакви грижи. В интимността на своите дневници обаче тя се разкриваше като тревожна, самотна жена, огорчена от невъзможността да добие повече от един син. Като сцепена наденица съм от двете момичета, пишеше тя след раждането на близначките. И преди още да съм станала след раждането, графът дойде да ми благодари за снасенето на още два паразита защо не можеше поне едното да е момче, а в другата тетрадка пишеше. Малката Хелън, оказва се, може да помага с близначките. Признавам, че я харесвам повече отколкото преди, макар да се боя, че винаги ще си остане бледо създание с заешко лице. Въпреки обидните думи, Хелън чувстваше симпатия към Джейн, чийто брак с Едмунд, лорд Триньер, с всеки изминал ден я бе правил все по-нещастна. Той беше разочарован и труден съпруг. Настроението му се променяше бързо от бясна ярост до вледеняващо спокойствие, като рядко се задържаше някъде по средата. Едва след смъртта на майка си Хелън успя да разбере защо родителите й сякаш отказваха да признаят нейното съществуване. Но че истината, докато се грижеше за баща си при последното му боледуване, след лов студен и влажен ден. Едмънд се влуши бързо, въпреки усилията на лекаря да го излекува. Графът изпадна почти в делириум, а Хелън и Куинси, неговият верен камериер, се редуваха да дежурят край леглото му. Даваха му подсилващ сироп и градински чай, който да успокои възпаленото му гърло, а гърдите му налагаха слапи. «Докторът скоро ще дойде пак», шепнеше Хелън, докато нежно изтриваше следите от слюнка по брадата на баща си след поредния пристъп на кашлица. Извикали го да види пациент в селото. Но казал, че няма да се бави. Графът отвори на влажнените си от болестта очи и каза със сух, пресипнал глас: Искам някоя от моите деца. При мен, в края, не теб. Мислики, че не я е познал, тя нежно му отвърна: Аз съм Хелън, папа, вашата дъщеря. Ти не си моя. Никога не си била. Майка ти, тя имаше любовник. Усилието, което му струваше говоренето, предизвика отново кашлица. Когато спазмите в гърлото му се успокоиха, той се отпусна тихо с затворени очи и отказа да я погледне повече. Няма нищо вярно в това, каза и по-късно Куинси. Господарят горкият бълнува заради треската. А майка ви, Бог да я прости, възхищаваше толкова много мъже, че това отрови негова светлост с ревност. Вие сте чистокръвна Рейванел, милейди. Никога не се съмнявайте в това. Хелън се престори, че вярва на Куинси но знаеше, че графът ти е казал истината. Това обясняваше защо няма нито нрава, нито външността на Рейванел. Нищо чудно, че родителите я презираха. Та тя беше дете, родено в грях. През последните мигове на просветление на графа, Хелън доведе близначките край леглото му, за да се сбогуват. Въпреки, че беше повикала Тео, той не успя да пристигне на време от Лондон. След като баща им изпадна в безсъзнание, Хелън не можеше да си представи да накара близначките да стоят при умиращия. Трябва ли да останем? Прошепна Касандра, трийки за червените си очи с кърпичка, докато с Пандора седяха на малка пейка до прозореца. Те нямаха мили спомени с него, нито пък съвети или истории, към които да се връщат. Всичко, което можеха да направят, бе да стоят тихо, да слушат изнемощялото му, хъхрещо дишане и да чакат нещастно той да си отиде. И без това, не би искал да сме тук, с равен глас рече Пандора. Никога и пет пари не е давал за никой от нас. На Хела ни дожаля за по-малките и сестри. Отиде до тях. Прегърна ги и ги целуна. Аз ще остана тук, обеща тя. Вървете да се помолите за него и си намерете някакво тихо занимание. Тръгнаха си благодарни. Касандра се спря на прага, за да погледне за последен път баща си, докато Пандора излезе с бърза крачка. Хелън се върна при болния граф, висок, слаб мъж, който в огромното легло изглеждаше като смален. Кожата му беше придобила сив, восъчен от тенък, а отеклият му врат скриваше очертанията на челюстта му. От решителността и твърдата му воля беше останало само мъждукащо пламъче живот. Хелън се замисли за това, как графът, като че ли бе започнал да вехне бавно през двете години след смъртта на Джейн. Вероятно скърбеше за нея. Те имаха сложна връзка. Двама души, свързани от разочарование и презрение, тъй както други биха били свързани от любовта. Хелън се осмели да хване отпуснатата ръка на графа, снопвени и кости, обвити от провиснала кожа. «Съжалявам, че Тео не е тук», кротко му каза тя. «Знам, че не съм тази, която искате до да вас сега», за което също съжалявам. «Но не мога да ви оставя сам да се изправите срещу това». Тогава в стаята влезе Куинси. Хлътналите му черни очи проблясваха заради сълзите, които се стичаха надолу по бузите с побелели бакенбарди. Беше решил да чака с нея и без да каже нито дума, отида и седна на пейката до прозореца. Наблюдаваха в продължение на час как всяка глътка въздух, която графът поемаше с усилие, ставаше по-тиха от предходната. Докато накрая Едмънд, лорд Триниер, почина в присъствието на слугата и дъщерята, в чието вени не течеше и капка от неговата кръв. След смъртта на графа Хелън не посмя да говори с Тео за истинския си баща. Беше сигурна, че той е знаел. Затова никога не искаше да я извежда в обществото. Затова в отношението му към нея отекваше бащиното му презрение. Хелън не можеше да се реши да сподели това нито с Катлин, нито с близначките. Въпреки, че не беше сторила нищо грешно, усещаше остро срама от това, че беше незаконно родено дете. Колкото и да се опитваше да не обръща внимание на това, тайната се криеше у нея като доза отрова, която само трябваше да бъде отворена. Особено я е тревожеше фактът, че още не беше казала на Рис. Знаеше колко му се нрави идеята да се ожени за дъщеря на благородници. Щеше да е невероятно трудно да му признае, че не е Рейванел. Рис щеше да се разочарова и да промени мнението си за нея към по-лошо. И все пак, той имаше правото да знае. С тежка въздишка Хелън пъхна останалите дневници в съндъка. Погледът й пробяга по празната лавица и тогава забеляза заклещен в прашния ъгъл малък избелял вързоп. Смръщила вежди, тя се наведе и се протегна навътре в шкафа, за да го измъкне. Беше свитък хартия за писма. Като се изправи, тя разгъна внимателно намачканата купчинка и видя няколко реда с почерка на майка си. Между думите беше оставено повече място от обикновено, а почеркът беше наклонен. Скъпи мой Албион, глупаво е, знам да искам сърцето ти, когато се налага да се съмнявам в съществуването му. Защо не съм получила и думичка от теб? Какво стана с обещанията, които даде? Ако ме изоставиш, обричаш Хелън никога да не усети обичта на майка си. Гледам я как плаче в люлката и не мога да си наложа да я докосна. Тя трябва да плаче сама, без да има кой да я отеши, така както и аз, за това, че ме захвърли. Няма да спазвам благоприличие. Разумът не може да ръководи страста ми. Върни се при мен и кълна се, ще отпратя бебето. Ще разкажа на всички, че е болнава и за нея трябва да се грижи бавачка на място с топъл и сух климат. Едманд няма да възрази. Той ще бъде твърде радостен да я е няма от дома. Нищо няма да се промени. Албион, стига да сме дискретни нямаше друго. Хелън обърна недовършеното писмо, но от другата страна листът беше празен. В един момент се хвана, че стои на пода и се опитва да изглади с длан смачкания лист хартия. Почувства празнота, раздираше я с месица от чувства, които нямаше желание да признае или да изследва. Албион никога не беше искала да знае името на баща си, но не можеше да спре да мисли, що за човек е бил. Дали беше още жив? И защо Джейн не бе довършила писмото? Хелън! Неочакваният вик я стресна. Слепешката вдигна глава, когато Касандра влетя в стаята. Дойде пощата, обясни Касандра. Има и съндък от Уинтерборн. Слугата го внася в приемната долу. Трябва да дойдеш веднага, искаме да. Прекъсна тя с Васила Вежди. Лицето ти е цялото червено. Какво има? Прах от книгите. Успя да каже Хелън. Прибирах дневниците на мама, и се разкихах страшно. Не може ли да довършиш това по-късно, мила? Моля, искаме да отворим подаръците ти незабавно. На някой от котиите пише нетрайно и подозираме, че вътре има сладкиши. Ще сляза след няколко минутки. Расено отговори Хелън и пъхна писмото под една гънка на полата си. Да ти помогна ли с книгите? Благодаря, скъпа, но ще се погрижа за това сама. Касандра въздъхна и каза тъжно. Толкова е трудно да се чака. Хелън се вгледа в сестра си и забеляза, че Касандра вече е изгубила детската си външност несъразмерна и игрива. Приличаше удивително много на Джейн с безупречната красота на нейната структура и изразителните устни, кадриците с цвят на слънце и сини очи с гъсти мигли. За щастие Касандра беше по-нежна, далеч по-мила версия на майка им, а заради палавия си и весел нрав Пандора, беше най-сладкото момиче, което може да си представи човек. Слава Богу, че ги имаше. Близначките винаги са били неизменна величина в живота й, извор на любов, който никога не е пресъхвал. Защо не започнете с отварянето на котиите без мен? Предложи Хелън. Ще дойда съвсем скоро. А ако някой възрази, кажи му, че съм те посочила за мой официален представител. Касандра се ухили с задоволство. Ако има сладкиши, ще ти заделя на страна, преди Пандора да е изяла всичките. Тя изхвърча от стаята с енергия, не присъща за една дама, и докато бързаше надолу по главното стълбище, викаше високо, Хелън каза да започваме без нея. Хелън се усмихна разсеяно и приседна за момент, мислейки за големия пътнически съндък, натежал от тайните и болезнените спомени, прибрани в него. И, Джейн и Едманд си бяха отишли от този свят. И въпреки това изглежда, още имаха силата да нараняват децата си, но тя нямаше да им позволи. Затвори капака на съндъка решително и така заглуши шепота от миналото. Вдигна недовършеното писмо на майка си, занесе го до камината и го хвърли върху купчината горящи въглени. Прашната хартия се сви и се сгърчи от топлината преди да избухне в бял пламък. Гледа го, докато и последната дума не се превърна в пепел. После изтупа ръцете си от пръха и излезе от стаята. Глава 13 Настроението на Хелън се оправи, когато се озова във веселия хаос на приемната. Уест и близначките седяха на килима. Разопаковаха кошници и кутии. А Катлин преглеждаше кореспонденцията на писалището въгъла. Винаги съм си мислял, че не харесвам ухажванията, рече Уест, докато преглеждаше съдържанието на една кошница, изпратена от Уинтербурн. Но се оказа, че просто не съм се намирал на правилната страна. Охажването е една от онези дейности, в които е по-добре да получаваш, отколкото да даваш. Уестън Рейванел приличаше много на по-големия си брат, красив и с сини очи, със същата мускулеста фигура и неоспорим чар. През последните няколко месеца той се беше заел да научи колкото се може повече за земеделието и млекопроизводството. Някогашният развратник се чувстваше най-щастлив, след като бе прекарал деня в компанията на арендаторите, обработвайки земята, и се беше прибрал у дома с изкалени бутуши и бричове. Случвало ли се да охажваш някоя жена, братовче де Оест? Попита Пандора. Само ако съм сигурен, че дамата е твърде разумна, за да ме приеме. Уест се изправи с лекота, щом видя влизащата в стаята Хелън значи не искаш да се ожениш. Попита весело тя, като седна на едно незаето диванче. Уест постави с усмивка една плоска синя сатенена котия в скутай. Как бих могъл изобщо да се задоволя, само с един сладкиш от цялата котия? Хелън повдигна капака и се ококори, когато откри в котията истинско съкровище от карамелени и желирани бомбони, захаросани плодове и маршмело, всичките овити във восъчна хартия. Изуменият и поглед се плъзна към близката планина от натрупани вкуснотии, пушена уилчерска шунка и бекон, котия с сушена сьомга, бурканчета с вносно датско масло, консервирани момици и чувал с големи лъскави форми. Имаше и кошница с парникови плодове, рула, сирене, бри, овити в бяла хартия, симпатични малки сиренца, обвити в мрежички, буркани с гъста смокинова паста, мариновани под пъдъчи яйца, бутилки с плодов ликьор, който трябваше да се пие от малки чашки, и златиста тенекия с какаова есенция. Какво си е мислил господин Уинтербурн? Попита тя със смутен смях. Изпратила е храна за цяла армия. Очевидно охажва цялото семейство, каза Йоест. Не мога да говоря от името на другите, но аз определено се чувствам охажван. Откъм ъгъла се разнесе изпълненият скупнеж глас на Катлин. Аз бих могла съвсем сама да изям всичката шунка. През последните няколко дни беше започнала да изпитва неотолим апетит в един момент и зараждащо се отвращение в следващия. Уест се охили, стана на крака и поднесе стъклен буркан с бадеми. Това ще свърши ли работа? Катлин отвори капака и изяда един бадем. Когато го схруска между зъбите си, звукът отекна в цялата стая. Очевидно и хареса, защото бързо погълна още няколко. Уест изглеждаше едновременно развеселен и леко разтревожен. Не толкова бързо, скъпа, ще се задавиш. Той отиде до скрина, за да й налее чаша вода. Умирам от глад, възрази Катлин. А тези бадеми се оказаха точно нещото, за което купнеех. Само, че до сега не го знаех. Дали господин Уинтербурн не е изпратил още един буркан? Сигурна съм, че ще изпрати, ако го помоля, предложи Хелън. Дали? Защото? Катлин внезапно млъкна и се вторачи в писмото, което държеше в ръката си. Хелън почувства как я полазват тръпки по гърба, предупреждение, че нещо ужасно се е случило. Видя как тесните рамене на Катлин се напрегнаха, сякаш се опитваше да се защити от него. Тя протегна слепешком ръка, за да остави буркана на писалището, но го постави твърде близо до ръба. Той падна на пода. За щастие се приземи върху килима, и стъклото не успя да се щупи. Катлин, като че не го забеляза, цялото й внимание беше съсредоточено върху писмото. Хелън тръгна бързо към нея и успя да я стигне преди Уест. Какво има, скъпа? Лицето на Катлин беше пребледняло като тебешир. Дишането й беше плитко и очистено. Баща ми, прошепна тя, успях да прочета само първата част. Не мога да мисля. Тя безпомощно подаде писмото на Хелън новините не можеха да са добри. Приблизително месец по-рано бащата на Катлин, лорд Карбари, беше претърпял инцидент на хиподрума в Гленгарив, където конят му се изправил на задните крака и при падането мъжът ударил главата си в една подпорна града. Макар Карбари да беше преживял удара, здравословното му състояние се беше влушило. Уест подаде чашата с вода на Катлин. "Изпий това, скъпа!» каза тихо той. Загриженият му поглед срещна този на Хелън. Ще доведа Деван. Сигурно е някъде наблизо. Има среща с един дървар, който трябва да отсече дъба от източната страна. Не е нужно да го прекъсваш, каза Катлин с неестествен, но спокоен глас. Това може да почака, докато не приключи. Добре съм. Тя вдигна чашата към устните си и пресуши половината вода на мъчителни глътки. Хелън погледна над главата и към уест, и му каза беззвучно «Върви». Той отсечено кимна и излезе. Хелън насочи вниманието си към писмото. Починал е преди два дни. Промърмори тя, докато погледът и пробягваше по изписаните редове. Управителят на фермата пише, че след инцидента лорд Карбари е бил измъчван от главоболие и припадъци. Една вечер отишъл да си легне рано и починал в съня си. Тя нежно отпусна ръка на рамото на Катлин, и почувства лекото потреперване от сдържаните чувства. Ужасно съжалявам, скъпа, той ми беше почти непознат. Рече тихо Катлин. Отпрати ме надалеч, за да ме отгледа някой друг. Не знам какво да чувствам съм него. Разбирам. Катлин притисна студените си пръсти към устните си. Знам, че разбираш. Каза тя със слаба, бледа усмивка. За миг останаха така. Пандора и Касандра се приближиха колебливо. Можем ли да направим нещо за теб? Катлин, попита Пандора, като коленичи до стола й. Катлин погледна искреното лице на момичето, поклати глава и посегна да я привлече към себе си. Касандра коленичи от другата й страна и прегърна и двете. Няма защо да се тревожите, каза Катлин. Ще се оправя. Как няма да успея, като имам най-милите сестри на света? Тя затвори очи и опря чело в главата на Пандора. Заедно преживяхме толкова много за толкова кратко време, нали? Това означава ли още една година траур? Попита Пандора. Не и за теб, успокоя Катлин. Само за мен. Тя въздъхна. Наедряла от бременността и сновяща наоколо в черно. Ще приличам на онези баржи, които натоварват с отпадъци и ги пращат в морето. Твърде дребна си за баржа, каза Касандра. Ще бъдеш влекач, додаде Пандора. Катлин се засмя сухо и ги разцелува. Лицето й бе възвърнало част от цвета си. Тя стана от стола и приглади полата си. Толкова много неща има завършене. Погребението ще бъде в Ирландия. Тя погледна стреснато към Хелън. Не съм била там от дете. Не е нужно още сега да вземаш решение, каза Хелън. Може би първо трябва да се качиш горе и да полегнеш. Не мога, трябва да свърша. Катлин млъкна, когато в стаята влезе Деван. Напрегнатият му поглед се плъзна към нея и се спря върху пребледнялото й лице. Какво има любов моя? Попита нежно той. Баща ми е починал. Тя се опитваше с всички сили да говори с равен тон. Това разбира се не е изненада. Знаехме, че не е добре със здравето. Да. Деван се приближи, прегърна в цепенената й фигура и я притисна към себе си. Напълно съм спокойна. Рече тя. Да. Деван я целуна по слепоочието. Лицето му беше загрижено, сините очи бяха замъглени от нежност. Няма да плача, гласът ти прозвуча равно. Той определено не би искал сълзите ми. Деван я погали по косата. Тогава ги дай на мен, рече тихо той. Катлин скри лице в ризата му и слабичката й фигура сякаш се стопи. След няколко секунди се чу тих на плач. Съпругът й допря буза към главата й и я притисна успокояващо към силното си тяло. Хелън осъзна, че всички присъстват на един много личен момент и даде знак на близначките да излязат от стаята заедно с нея. След като затвори вратата, тя предложи да отидем в библиотеката и да си поискаме чай. Ще ми се да бяхме взели сладките с нас. Ядоса се Пандора. Хелън, какво ще стане сега? Попита Касандра, докато вървяха през флаето. Наистина ли Катлин ще отиде в Ирландия за погребението? Мисля, че ще го направи, стига да е възможно. Отвърна замислено Хелън. За нея е важно да се сбогува с него. Но баща и няма да разбере. Отбеляза Пандора. Не заради него. Промърмори Хелън, хвана сестра си за ръката и я потупа нежно. Заради себе си. Глава 14. Пощенска телеграма. Господин Рис Уинтербурн Корк, Стрит, Лондон. Току-що научих, че бащата на съпругата ми, лорд Карбър, е починал. Макар, че обстоятелствата не са идеални, вие сте добре дошъл в Хемпшир. Ще съм силно задължен, ако изпратите солени бадеми за леди Триниър. Триниър. Фърнсби, рече отсечено рис, когато вдигна поглед от телеграмата. Разчисти програмата ми за седмицата и уреди два билета за следващия влак от Лондон до Хемпшир. Прати някой при Куинси да му каже да приготви багаж за себе си и за мен. И кажи на служителя в хранителния отдел да опакова в турбичка всичките солени бадеми, които имаме. Всичките. До последния буркан. Секретарката се изнесе от кабинета с трескава бързина, а Рисо прячело в писалището си. «Диотс хайдуф», промърмори той. «Слава Богу!» Ако поканата не беше пристигнала скоро, той нямаше да има друг избор, освен да връхлети, Приората Евърсби като нашественическа армия. Съжаляваше за смъртта на бащата на Катлин, но повече от всичко отчаяно желаеше отново да види Хелън. Струваше му се невъзможно тя да е толкова далеч, когато толкова силно купне за нея. Но можеше само да чака, единственото нещо на света, на което изобщо не беше способен. Хелън му изпращаше по три или четири писма седмично, разказваше му новините за семейството и последните събития в селото възстановяващите работи върху къщата и развитието на мината за хематитна руда. Засипваше го с подробности за различни неща, като правенето на свещи или събирането на първата реколта Целина, която отглеждаха в една от оранжериите. Морални, весели, словоохотливи писма. Той полудяваше от копнеж, чувстваше, че се разболява. Работата и магазинът поглъщаха цялата му неизчерпаема енергия, но това не му беше достатъчно. Той изгаряше от желание, от непрекъсната треска и не беше сигурен дали Хелън е причината или лекарството за това. Оказа се, че следващият влак потегля след 3 часа, тъй като времето не стигаше за подготовка на частния му вагон, нито пък имаше свободен локомотив, който да го тегли, Рис с удоволствие се съгласи да тръгне средовния влак. Като по чудо невъзмутимият Куинси успя да опакова багажа им с невероятна бързина и те успяха да стигнат до гарата на време. Ако до сега Рис бе имал някакви съмнения относно ползата от камериер, то те се изпариха окончателно. По време на двучасовото пътуване от Лондон до гара Олтън, Рис откри, че несъзнателно се навежда напред, сякаш за да ускори похтящата машина. Най-после влакът спря в Олтън и Рис намери наетата карета, която трябваше да откара него и камериера му в приората Евърсби. Масивното якобинско имение беше в процес на възстановяване, още откакто Деван го беше наследил. Богато украсена с парапети и аркадни арки, изобилстваща от редици стилно изработени комини, якобинската сграда се извисяваше над околностите като изпълнена с достоинство вдовица на Бал. Откриването на залежите от хематит беше дошло тъкмо на време. Без мащабно наливане на капитал имението щеше да потъне в руини преди следващото поколение да може да го наследи. Рис и Куинси бяха посрещнати от иконома Симс, който промърмори нещо, че не са ги очаквали толкова скоро. Куинси се съгласи, че пристигането им е било прибързано и двамата прислужници размениха бързи, изпълнени със съчувствие погледи заради трудностите, които им причиняваха прибързаните действия на настоятелните им господари. Докато Рис крачеше нервно изприемната в очакване някой да се появи, внезапно осъзна, че къщата излъчва удобство, което липсваше в модерния му дом. Той винаги бе предпочитал новите неща, старите свързваше с опадък и старомодност. Но избледнелият чар на приората Евърс би му действаше успокояващо и приятно. Сигурно причината беше начинът, по който мебелите бяха подредени в уютни групи върху цветния килим. Книгите и списанията бяха струпани върху малки масички, навсякъде се виждаха възглавнички и малки одеяла два приятелски настроени шпаньола, дойдоха да подушат ръката му и си тръгнаха, когато някъде от къщата се чу далечен звук. В стаята нахлу аромат на печен сладкиш, който обяви наближаването на следобедния чай. Той не знаеше как да възприема поканата в приората Евърсби по време на траур. Доколкото бе запознат с траурните ритуали, а не беше особено, с изключение на стоките, които продаваше в магазина си, наскоро осиротялото семейство не канеше и не приемаше посетители. Посещения за изказване на съболезнования се насърчаваха едва след погребението. Но Куинси, който беше врял и кипял в подобни ситуации и познаваше Рейванелови от десетилетия, му беше обяснил значимостта на поканата. По всичко личи, сър, че лорд и лейди Триньер са решили да се отнасят към вас като към член от семейството, въпреки че още не сте женен за лейди Хелън той извърна глава и добави с леко неодобрение. Това ново поколение Рейванелови не винаги спазва традициите. Мислите на Рис бяха рязко върнати към настоящето с влизането на Деван в стаята. Господи, Уинтерборн, Деван изглеждаше смаян и малко уморен. Изпратих телеграмата едва тая сутрин, но той се усмихна по стария си начин и протегна ръка, за да се ръкува с Рис, като че ли различията им бяха преодолени. Как е Лейди Триньор? Деван се поколеба, сякаш размишляваше какво да сподели. Несигурна, рече най-после той. Тъгува не за бащата, когато е изгубила, а по-скоро за бащата, който никога не е имала. Изпратих да доведат Лейди Баруик, която ще пристигне утре сутринта от Леоминстър. Присъствието й ще подейства успокояващо на Катлин. Семейство Баруик са се грижили за нея, след като родителите й е отпратили от Ирландия. Там ли ще бъде погребението? леко намръщен, деван кимна. Гленгарив. Ще се наложи да я заведа. Не е нужно да споменавам, че моментът е адски неудобен. Не можеш ли да намериш подходящ придружител? Не и е в нейното състояние. Трябва да бъда с нея. Тя има сутрешни пристъпи на гадене и е по-податлива на емоциите си от обикновено. Рис се замисли върху маршрута. Най-бързо ще стане, ако тръгнете от Бристол до Утърфорд с параход и пренощувате в Гранвил. Там има хубав хотел близо до железопътната гара. Можете да хванете влака до Гленгарив на следващия ден. Ако желаете, ще изпратя телеграма до офиса, за да уредят пътуването. Те знаят разписанията на всички кораби и параходи, които пристигат и отпътуват от Англия, както и на всички съществуващи гари и спирки. Ще съм ти много задължен, каза Деван. Без да каже нито дума, Рис взе черната кожена чанта, която беше внесъл вътре, и му я подаде. Деван вдигна вежди, разкопча страничните закопчалки, разтвори чантата и погледна вътре. Устните му се разтеглиха в бавна усмивка, като видя двете дозини стъклени буркани, пълни с солени бадеми, поставени между пластове мека хартия. Разбрах, че Лейди Триниер ги харесва много. Каза Рис. Умира си за тях. Отвърна Деван с лека усмивка. Много ти благодаря, Уинтерборн. Той затвори чантата, след което каза приветливо. Ела в библиотеката да пинем бренди. Рис се поколеба. Къде са всички други? Уест е при мината и скоро ще се върне. Близначките се разхождат навън, а съпругата ми си почива горе. Хелън сигурно все още е в оранжерията при нейните орхидеи. Мисълта, че Хелън е наблизо. Сама в оранжерията накара сърцето на Рис да затупка бързо. След като хвърли един дискретен отчаян поглед към часовника над камината, той рече «Четири часа е малко рано за Бренди. Не мислиш ли?» Деван го погледна изумено и тихо се засмя. «Мили Боже, що за Уелсет Сити?» Преди Ирис да успее да отговори, той продължи. «Много добре. Отивам да отнеса това». Той вдигна чантата на съпругата ми. Като отплата за твоята щедрост, ще запазя новината за пристигането ти колкото се може повече но ако двамата с Хелън закъснеете за чай, ти си носиш отговорността. Деван се поколеба за миг. Тя е в първата оранжерия след вътрешната градина. Рис им отсечено. Усещаше как се стяга вътрешно и в стомаха му се образува топка, докато се чуди как ли ще реагира Хелън на появата му. Устните на Деван потръпнаха. Няма нужда да изпадаш в мрачно настроение, Хитклиф. Тя ще се радва да те види. Макар сравнението да обегна на Рис, Романите не бяха негова страст. Той се подразни, че нервността му е толкова очевидна. Мислено се прокле, но не се сдържа и попита. Тя споменавала ли е за мен? Веждите на Деван подскочиха нагоре. Да те е споменавала? Хелън говори само за теб. Дори че те исторически книги за Уелс и досажда на семейството с описания от това Инглиндур звезда и нещо, наречено и Стетфод звезда-звезда. Очите му проблеснаха подигравателно и приятелски. Онзи ден Хелън толкова много кашляше и плюеше, че решихме, че я поваля на стинка, докато не осъзнахме, че упражнява уелската азбука. Звезда Олайн Глиндур е уелски владетел и последният етнически уелсец носил титлата Принц на Уелс. Той вдига продължил дълго време бунт срещу английската власт в Уелс, който в крайна сметка завършва неуспешно. Бележка на преводача Звезда-звезда Айстедвод. Национален фестивал за създаване на поезия и проза на уелски язик. Бележка на преводача: В други случаи Рис щеше да му отвърне с нещо саркастично, но сега едва отрази подигравката. Гърдите му се стегнаха от удоволствие. Не е нужно да го прави, промърмори той. Хелън иска да ти достави удоволствие, рече Деван. Такава е натурата й. Което води до нещо, което искам да си изясним. Хелън ми е като малка сестра. И макар да съм последният човек на земята, който може да изнася лекции за порядъчността, очаквам от теб през следващите няколко дни да се държиш с нея като и подякон. Рис го изгледа навъсено. Бил съм и подякон и мога да кажа, че приказките за тяхното целомъдрие са силно преувеличени. Дилан неволно се охили, обърна му гръб и се запъти към коридора. Рис отиде да потърси Хелън тъй като не искаше да я стряска, като се появи тичешком и се нахвърли върху нея като полудял. Той се насили да върви спокойно. Излезе през задния вход на къщата и прекоси окосената мурава. Чакалестата пътека криволичеше между зимни цъфтящи храсти и древни каменни стени, покрити с пълзящи растения, които се сплитаха като дънтела. Градините в имението бяха чисти и спретнати, замръзналата земя чакаше момента, в който пролетта щеше да я разтопи. Лекият вятър носеше мириса на торфен пушек и острица и му напомняше за долината, където бе живял в ранното си детство, преди семейството му да се премести в Лондон. Не че Ланберис с неговата камениста земя и изобилие от планински езера можеше да се сравнява с този поддържан терен. Но имаше една особена миризма на място с езера и дъжд и Хемпшър я притежаваше когато доближи поредицата от четири оранжерии, той долови движение в първата. Една слаба, облечена в черно фигура, се носеше покрай матираните стъкла. Сърцето му подскочи и приток на кръв загря лицето му, въпреки хапещия февруарски въздух. Не знаеше какво да очаква, не знаеше и защо се чувства като нервно момче с първата му любима. До неодавна щеше да се намръщи при мисълта, че някаква си неопитна млада жена, някакво момиче, би могло да го докара до това състояние. Той почука тихо скокалчето на пръста си по стъкления панел. Изкачи се предпазливо по каменните стъпала, влезе в постройката и затвори вратата след себе си. До сега Рис никога не беше влизал в оранжерия. Хелън му е беше описала в подробности по време на престоя му в приората Евърсби, но тогава той беше затруднен от патериците и гипсирания крак. Съжаляваше, че не може да отиде да я види – защото разбираше колко е важна за нея. Вътре беше влажно, топло-глинесто, като че се намираше в един различен от Англия свят стъклен дворец, изпълнен с ярки цветове и екзотични форми. Посрещна го острата миризма на парникова пръст и гъста зеленина, лека аромат на орхидеи и всепроникващ мирис на ванилия. Погледът му се разходи по редиците високи растения, маси отрупани са засадени в буркани и сакси орхидеи, пълзящи орхидеи бяха превзели стените и се виеха нагоре към проблясващия стъклен покрив. И Из зад изобилието от снежно-бели цветове се появи слаба фигура. Ясните очи на Хелън уловиха светлината и красивите юсни се разтвориха като чаяна роза, когато изумено и беззвучно произнесе името му. Тя тръгна към него, като се спъна леко в бързината, докато заобикаляше една маса. Непохватността й, причинена от очевидна припряност, го наелектризира. Беше и липсвал. Тя също го желаеше. Той стигна до нея с три широки крачки, с грабчия и я притисна към себе си толкова силно, че пръстите й се отлепиха от пода. Стремителността му го принуди да се завърти леко. Пусна я отново на земята, зарови лице в ароматната кожа на шията й и вдъхна дълбоко. Царият, рече Рис с дрезгав глас, за пръв път те виждам да не се придвижваш с лебедова грация. Хелън се разсмя треперливо. Изненадаме. Топлите и деликатни ръце се притиснаха към студените му бузи. Ти си тук, каза тя, сякаш се опитваше да се убеди, че не сънува. Рис се притисна към нея, изумен от копринената мекота на кожата и косата й от нежността на нейната плът. Изпълваше го нещо като въодушевление, само че по-силно, което го опияняваше. Бих могъл да те изям, промърмори той, докато опитваше да се промъкне между нейните галещи ръце и да намери устните й. Хелън отвърна жадно на целувката, пръстите й се заровиха в косата му и зашариха по главата му. Той мърмореше нежни слова между целувките, а Хелън се беше вкопчила в него. Сладкият и малък език докосваше неговия така, както я беше учил, и това подпали слабините му залитна леко назад и трябваше да се подпре на масата, за да запази равновесие. По дяволите. Трябваше да се спре веднага, иначе изобщо нямаше да може да спре. Отлепи устни от нейните, въздъхна веднъж, после още веднъж, като се опитваше да си възвърне самоконтрола. Мускулите на ръцете му трепереха, когато се насили да ги отдръпне от нея. Хелън изобщо не му помагаше с поредицата от ефирни целувки, с които обсипваше брадичката му, и караше кръвта му да кипи. Мислех си, че ще пристигнеш чак утре или в други ден. Не можех да чакам, рече той и почувства как бузата й се притиска към неговата. Сигурно сънувам. Твърде разгорещен, за да успява да се въздържи, Рисия сграбчи за хълбоците и ги притисна към своите. Това достатъчно истинско ли е за теб, царят? Неприличен жест, който никой джентълмен не би направил. Но Хелън вече знаеше какво да очаква от него. Очите й се разшириха, когато усети мъжествеността му дори през няколкото пласта на полата си. Но тя не се отдръпна. Усещам те твърде. Е. Здрав, рече тя. Как е рамото ти? Защо не разрежеш ризата ми и не погледнеш? Думите му я накараха да се изкиска. Не и в оранжерията. Тя се отпусна на пети и се извърна, за да посегне към едно от растенията на масичката до тях. След това откъсна мъничката, идеално оформена зелена орхидея, и посегна да я пъхне в илика на левия му ревер. Дендробиум, предположи Рис, като погледна надолу към цветчето. Да, как позна. Тя напипа малката куприне на бутониера под ревера и затъкна края на стъбълцето в нея. Да не си чел за орхидеите. Малко. Той прокара нежно пръст по нослето й. Не можеше да се спре да я докосва да си играе с нея. Триниер ми каза, че изучаваш уелската история. Така е. Изумителна е. Знаеш ли, че крал Артур е бил уелсец? Развеселен, рисия я погали по косата и се спря върху сложната фризура от навити плитки, забодени с фуркети. Ако наистина съществуваше, сигурно щеше да е. Съществувал е, рече убедено Хелън. Има един камък с отпечатък от копитото на коня му до едно езеро, което се казва Олин Барфок. Някой ден ще отида да го видя. Усмивката му стана още по-широка. Произнасяш го добре, царят. Но двойното лъ звучи повече като тел. Остави дъхът и да се плъзне от двете страни на езика. Хелън повтори звука няколко пъти, без да успее да постигне съвсем точно произношение. Беше толкова сладка с подаващото се между предните зъби езиче, че той не се сдържа и си открадна още една целувка, като засмука леко топлите и сатенени устни. Не е нужно да учиш уелски, каза Рис. Искам. Труден език е. А и в наше време няма смисъл да го знаеш. Той добави печално. Майка ми винаги е казвала. Избягвай да говориш на уелски, защото ще сбъркаш. Защо? Не е добре за бизнеса. Ръката му бавно се плъзна по гърба и... Знаеш какви са предръсъдаците срещу народа ми. Има хора, които смятат, че уелсците са морално недоразвити, мързеливи и дори нечистоплътни. Да, но това са глупости. Цивилизованите хора никога не биха казали нещо такова. Не е и на обществено място. Но някои говорят подобни неща, че дори и по-ужасни, насаме, в собствените си домове. Той продължи намръщено. Някои ще променят отношението си към теб заради бракът и с мен. Няма да ти го признаят в лицето, но ти ще го забележиш в очите им. Дори когато се усмихват. Не бяха обсъждали това по време на предишния им годеж. Лис беше твърде докачлив по отношение на социалното си положение, а Хелън не искаше да рискува да го обиди. Той изпитваше огромно облегчение, че вече може да говори откровено с нея. Но в същото време признанието, че бракът и с него ще я принизи, остави горчив вкус в устата му. «Аз ще бъда Уинтербурн», – рече спокойно Хелън. «Те би трябвало да се притесняват от моето мнение за тях. Това го накара да се ухили». «Така ще бъде», ти ще си влиятелна жена, която ще разполага със средствата да направи каквото пожелае. Тя допря ръка до лицето му. Пръстите й се притиснаха към бузата му с нежен трепет. Първата ми грижа ще е да направя съпруга си щастлив. Ри се наведе над нея и се опря от двете й страни на масата, превръщайки тялото си в жива клетка. Много работа те чака, жено, я тихо той. Сребристите й очи потърсиха неговите. Палецът ти нежно погали долната му устна. Значи на теб ти е трудно да бъдеш щастлив. Аха! Случва се само когато ти си наблизо. Той страстно се впи в устните й, езикът му се плъзна дълбоко, намирайки удоволствие в нейния, докато не я замая до толкова, че тя вече не можеше да му откаже нищо. Ръката му награби полата й и Рис за миг се изкуши да вземе онова, за което копнееше тялото му. Още там, в този момент. С лекота щеше да я сложи на масата, да повдигне полата, да разтвори краката й. Той прекъсна с тон целувката и опряче чело нейното. Твърде дълго съм без теб, царият. Той напълни дробовете си с въздух и бавно издиша. Кажи нещо, за да ме разсееш. Лицето на Хелън беше порозовяло силно, устните й бяха подпухнали. Спомена майка си. Рече тя. Кога ще я видя? Той се изсмя сухо тя едва ли би могла да избере по-ефективен начин да потуши пламъка. След като успея да отложа този миг, колкото се може повече. Майка му Броноен Уинтербурн беше сурова, неотстъпчива жена, слаба и висока като дръжка на метла. Сухите й ръце бяха виновни за изобилието от наказания през детството му. Норис не можеше да си спомни нито един път, когато да са се протегнали с нежност към него. И въпреки това, тя беше добра майка, поддържаше го сит и добре облечен, научи го на цената на дисциплината и усиления труд. Лесно беше да й се възхищава, но далеч не толкова лесно да я обича. Тя няма ли да ме одобри? Попита Хелън. Рис се опита да си представи какво ще направи майка му с това фино, страстно същество сум, изпълнен с книги и музикални пръсти. Ще реши, че си твърде красива и твърде мека. Тя не може да разбере твоята сила. Хелън изглеждаше доволна. Мислиш, че съм силна? Да. Отвърна без колебание той. Волята ти е като стоманено острие, след което добави спотъмнял поглед. Иначе нямаше да можеш толкова добре да се справяш с мен. Да се справям с теб? Хелън се промъкна с грациозна сръчност под ръката му и отиде до друга маса. Това ли направих, когато се подчиних на ултиматума ти и спах с теб? Закачливият укор накара пулса му да се ускори запленен и разгорещен, той е следваше по петите, докато тя се разхождаше между редиците орхидеи. Аха! И после напусна Лондон, като ме остави да изгарям от по теб. Сега ме държиш като куче на каишка да се моля за още. Гласът ти прозвуча развеселено. Не виждам никакво куче на каишка. Виждам само един много голям вълк. Рисия сграбчи изотзад и приближи устните си към врата й. Твоят вълк, Израмжа той и нежно загриза кожата й със зъби. Хелън леко се изви назад и се облегна върху гърдите му. По лекото й треперене, той можеше да усети копнежа в тялото й. Да дойда ли при теб до вечера? попита тя. Когато се стъмни и всички си легнат. Въпросът запали пожар в кръвта му. Господи, да. Моля те, жадуваше да се освободи. Да почувства отново копнежа в красивата и мека плът. Но най-силно жадуваше за онези спокойни минути след това, когато тя лежи в ръцете му и му принадлежи. Рис затвори очи и притисна нежно устни към мъничкото й ухо. Мина половин минута, преди да успее да промълви. Чела си приказките. Знаеш какво се случва на малките момичета, които ходят на гости при вълците. Хелън се извъртя с лице към него. Знам, прошепна тя и притисна устни към неговите. Глава 15 братовче де Деван, няма ли да играеш? Рече умолително Пандора. Трябват ни повече хора, иначе играта няма да продължи дълго. Тя седеше заедно с Касандра до масата за игра в приемната на горния етаж, където всички си почиваха след вечеря. Близначките бяха извадили единствената настолна игра, която притежаваха, наречена «Думът на щастието». Старомодната игра, дъска с отпечатан спираловиден път, който преминаваше през различни сектори, представляващи добродетелите и пороците, чиято цел беше да обучава децата на ценности. Деван поклати глава с мързелива усмивка, седна до Катлин на дивана, прегърна я през рамо и я привлече към себе си. «Играх последния път», – отвърна той. Сега е редно, на Оест. Хелън наблюдаваше развеселено как Оест стрелва Деван със смъртоносен поглед. И двамата братя Рейванел ненавиждаха морализаторската и принципна игра, която близначките често ги подманваха да играят. Загубата ми е предначертана, възрази Уест. Накрая винаги се оказвам в поправителната къща. Това е още една причина да играеш, каза му Хелън. Ще те научи на морално поведение. Уест завъртя очи. Никой не смята, че неговото поведение е неморално, само това на другите. Той си взе чашата с коняк, и отиде да седне на масата. «Трябва ни четвърти», рече Пандора. «Хелън, ако спреш да кърпиш...» «Не, не дей да я караш», възрази Касандра. Тя винаги печели. «Аз ще играя с вас», предложи Рис, глътна наведнъж остатъка от коняка си и отиде да седне на последния стол. Охили се съучастнически на Уест. Хелън беше доволна от новооткритата лекота, с която Рис се разбираше със семейството й. Когато беше посетил Риванелови в Лондон, той се беше държал резервирано и предпазливо. Но сега беше отпуснат и очарователен, участваше свободно в разговора. Току-що стана пияница. Уведоми го строго Пандора, когато зърчето му се спря върху един от пороците. Отиваш на позорния стълб и ще останеш там следващите два кръга. Хелън се усмихна на Рис, който се опитваше да изглежда подходящо разкаян. Касандра хвърли малкото дървено зърче и триумфално премести пула си на мястото, отбелязано с искреност. Беше ред на Уест. Пулът му се озова на място, носещо зловещия надпис Нарушава Шабат. Три кръга на позорния стълб, каза му Касандра. Три кръга заради това, че съм работил в неделя? Попита раздразнен Уест. Това е сурова игра, каза Касандра. Измислена е в началото на века а тогава е можело да те сложат на позорния стълб или дори да те обесят заради това, че си откраднал парче бекон. Ти откъде знаеш? Попита Рис. В библиотеката имаме книга за това. Отвърна Пандора. Престъпленията на падналото човечество. Разказва за всички ужасни престъпници и още по-ужасяващи наказания. Чели сме я поне три пъти, додаде Касандра. Уест изгледа на мръщено близначките, преди да се обърне към дивана и да попита. Трябва ли да четат такива книги? Не, не трябва, отвърна Катлин с равен глас. Ако знаех, че е там, щях да я е махна. Пандора се наведе към Рис и му каза с заговорнически тон. Твърде е ниска, за да може да види книгите над шестия рафт. Там държим неприличните. Уест се закашля в опит да прикрие смеха си, а Рис се вторачи в игралната дъска с внезапен интерес. Хелън също знае за това, додаде Пандора. Касандра я погледна намръщено. Браво на теб! Сега ще отнесат всички интересни книги. Пандора свира мене. И без това вече сме ги прочели. Рис умело смени темата. Тази игра има нова версия, отбеляза той, докато гледаше дъската. Американска компания купила правата и я е променила така, че наказанията да не са толкова сурови. Има я в магазина ми. О, трябва непременно да купим по-малко кръвожадната версия, каза Уест. Или още по-добре, хайде да научим близначките да играят покер. Уест, обади се Деван с присвити очи. Покерът е определено по-здравословен в сравнение с игра, която съдържа повече бичуване и от роман на Дюсат. Уест, казаха в един глас Деван и Катлин. Господин Уинтербурн, откъде идват тези настолни игри? Попита Пандора с интерес в грейналите си очи. Кой ги измисля? Всеки, който е проектирал някоя, може да се свърже с печатар, за да направи няколко копия. Ами ако двете с Касандра направим една? Попита тя. Можем ли да я продаваме в магазина ви? Не искам да правя игри, възрази Касандра. Искам само да ги играя. Пандора не й обърна внимание и продължи да гледа напрегнато Рис. Ела с прототипа, отвърна той, и аз ще го разгледам. Ако реша, че е продаваема, ще те подкрепя и ще платя за първия печат. В замяна на процент от печалбата, разбира се. Какъв е обичайният процент? Попита Пандора. Какъвто и да е, ще ви дам половината. Защо само половината? Повдигна едната си вежда рис. Не заслужавам ли роднинска отстъпка? Попита простодушно Пандора. Рис се размя с такъв младежки вид, че пулсът на Хелън се ускори. То се знае, че заслужаваш, как да разбера какви игри са правени до сега? С всяка изминала минута ентусиазмът на Пандора се засилваше. Искам моята да е различна от всички останали. Ще ти изпратя по един брой от всяка настолна игра, която продаваме, така че ще можеш да разгледаш всичките. Благодаря ви, много ми помагате. Междувременно, пръстите на Пандора забарабаниха по масата. Тази вечер повече не мога да играя. Обяви тя и бързо стана принуждавайки Уест и Рис също да се изправят. Чакаме работа. Ела с мен, Касандра. Но аз печелех, изръмжа Касандра, като погледна надолу към дъската. Не е ли твърде късно, за да се залавяме с нещо такова? Не е и когато човек страда от тежък случай на образосомния. Пандора издърпа се си от стола. След като близначките излязоха, Рис погледна към Хелън с лека усмивка. Винаги ли си е измисляла така думи? Откакто се помня, отвърна тя. Харесва и да се опитва да изразява неща като тъга в дъждовен следобед или раздразнението при откриването на поредната дупка на чорапа. Но сега се опитва да се откаже от този навик, защото се страхува, че може да стане засмях при дебюта си в Лондон. Ще стане, рече със съжаление Катлин. Злобните езици никога не спират, а енергични момичета като Пандора и Касандра рядко намират спокойствие по време на сезона. Лейди Баруик винаги ме мъмрила за това, че се смея твърде силно на обществени места. Деван погледна нежно съпругата си. На мен би ми се сторило очарователно. Тя му се усмихна. Да, но ти така и не присъства на дебюта ми. Двамата с Уест сте били някъде из Лондон и сте се занимавали с обичайните за развратниците неща. Рис отиде до скрина, за да си налее коняк после се обърна към Деван и попита. Лейди Хелън и близначките ще останат ли в имението, докато двамата с Лейди Триниър сте в Ирландия? Така ще е най-добре, отвърна Деван. Помолихме Лейди Баруик да ги наглежда по време на отсъствието ни. Иначе ще предизвикаме неодобрителни погледи, обясни Катлин. Въпреки, че Уест е като брат за Хелън и близначките, той все пак е ерген с порочна репутация за постигането на която положих огромни усилия за Бога, Уест отиде да седне в един от столовете пред камината. Всъщност настоявам да има придружителка. Не мога да си позволя лошото ми име да бъде опетнено от предположението, че могат да ми бъдат поверени три невинни момичета. Лейди Баруик ще повлияе добре на близначките, каза Катлин. Тя научи мен и двете си дъщери, Доли и Бетина, как да се държим в обществото а това изобщо не е лесно. Тръгваме за Ирландия в други ден, каза леко намръщен Деван. Ако Бог го пожелае, ще се върнем скоро. Уест протегна крака пред камината и сплете пръсти на корема си. Предполагам, че ще трябва да отложа посещението на Том Северин. Поканих го в Хемпшир след два дни, за да провери напредъка в работата по мината и железницата. Най-добре дръж Северин по-далеч от мен, каза Рис с вледеняващ тон. Всички го погледнаха напрегнато. Рис стоеше до скрина, а дългите му пръсти бяха обхванали чашата с коняк така, сякаш искаше да стопли кехлибарената течност. Той леко разклати коняка и се взря в него с толкова студени очи, каквито Хелън никога не беше виждала. Пръв заговори Деван. Какво е направил пък сега? Опитва се да ме убеди да купя един имот до Кингс Крос, но в никой от документите не е споменато името на собственика. Дори в ипотеките. Как е възможно? Попита Деван. Частна инвеститорска компания е събрала всичко в един тръст. Нех детектив да открие кой стои зад претрупаната правна документация. Той откри споразумение за прехвърляне, вече подписано и заверено при нотариус, което влиза в сила след финализиране на покупката. Цялата сума ще отиде при последния човек на Земята, с когото бих искал да си имам работа. И Северин го знае. Деван отдръпна ръката си от раменете на Катлин и се наведе напред с изпълнен с интерес поглед. Господин Ванс, предположи той, риск им на утвърдително. Подяволите, рече тихо Деван. Хелън местеше озадачения си поглед от единия мъж към другия. Знаеш какъв е Северин. Обади се Уест в напрегнатата тишина. Прави го без капчица злоба. Сигурно е решил, че ако разбереш за това по-късно, нещата вече ще са се успокоили. Погледът на Рис проблесна опасно. Ако сделката беше сключена, преди да съм разбрал, че парите отиват у Ванс, щях да се погрижа безжизненото тяло на Северин да бъде открито под моста. С приятелството ни е свършено. Кой е господин Ванс? Попита Хелън. Никой не отговори. Мълчанието беше нарушено от Катлин. Той е племенник на лорд Бъруик. всъщност. Тъй като семейство Баруик няма син, господин Ванс е предполагаемият наследник на имението. Когато лорд Баруик почине, всичко ще отиде при господин Ванс и леди Баруик и дъщерите й ще зависят от неговата добра воля. Затова винаги са се опитвали да се държат гостоприемно с него. Срещала съм се с господин Ванс няколко пъти. Какво мислиш за него? Попита Деван. Катлин направи гримаса. Противен мъж. Жалък, жесток и самовлюбен. Винаги е потънал в дългове, но се смята за финансовия магиосник на епохата. В миналото неведнъж се е опитвал да вземе заем срещу бъдещото си наследство. Лорд Баруик беше бесен. Хелън погледна към Рис, притеснена от каменното му лице. Постъпката на приятеля му очевидно го беше наранила дълбоко. Сигурен ли си, попита тя? Че господин Северин знае колко дълбока е ненависта ти към господин Ванс. Знае отвърна кратко Рис и отпи от коняка. Тогава защо го е направил? Рис мълчаливо поклати глава. Миг по-късно Деван ни отговори замислено. Северин може да е много коравосърдечен, когато преследва някаква цел. Той има изключителен ум, няма да е преувеличение, ако го нарека гений. Но подобно качество често идва за сметка на... Той се поколеба в търсене на подходящата дума. Благоприличието, подсказа Сухоест. Деван кимна унило. Когато си има работа с Северин, човек не трябва никога да забравя, че той е преди всичко опортунист. Умът му е толкова заед с опитите да осигури желания, резултат, че той не зачита ничии чувства, включително собствените си. Макар, че ми се е случвало да виждам как Северин прави много, за да помогне на други хора. Не е чак толкова лош. Той свира мене. Жалко ще е да прекъснете изцяло приятелството си. Бих се отказал от всеки и от всичко. Отвърна рис само за да съм сигурен, че няма да имам никаква връзка с Албион Ванс. Глава 16. Хелън наведе глава, сякаш искаше да се съсредоточи върху шиенето. Изпълня странно, противно, стягащо стомаха чувство. Ръцете й успяваха да изпълняват сами познатите действия, като треперливо прокарваха иглата през разпрания шеф на ризата. В главата й препускаха панически мисли и тя се опитваше да ги възпре, да ги осмисли. Албион не беше обичайно име, но не чак толкова рядко срещано. Възможно бе да е съвпадение. Моля те, Господи, нека да е съвпадение. И изражението на лицето на Рис. Омраза, каквато човек би отнесъл и в гроба си. Тревогата, която я изпълваше, правеше опитите да изглежда външно спокойна мъчителни. Трябваше да излезе от стаята. Трябваше да отиде някъде насаме, да си поеме няколко пъти дълбоко дъх и да намери Куинси. Той беше дошъл в имението заедно с Рис, Куинси си знаеше повече за тайните на семейството й от всички останали. Хелън щеше да настоява да й каже истината. Докато разговорът продължаваше, тя завърза възелче на конеца и бавно посегна към котийката с шивашки принадлежности до кракай. Потърси малката шивашка ножичка и разтвори ужасно острите и крачета. Прокара показалец по острието, докато не почувства пробождане и парене бързо отдръпна ръката си и погледна с престорен оплаха капчицата и ярко-червена кръв, която се процеждаше от порязаното. Риз веднага я забеляза. Изрече уелския звук, израз на недоволство, струйка въздух, процедена между горните зъби и долната устна. WFFT Измъкна кърпичка от вътрешния джоб на сакото си и с няколко широки крачки се озова до нея без да каже нито дума се отпусна на колене и увизганатата кърпичка около пръста й. Трябваше да гледам, когато бъркам за ножичката, рече смутено Хелън. Погледът му беше загубил онази вледеняваща твърдост и сега бе изпълнен със загриженост. Предпазливо повдигна кърпичката, за да погледне порязаното. Не е дълбоко, но имаш нужда от пластир. Катлин се обади от дивана. Да позвани ли за госпожа Чърч, скъпа? Предпочитам да отида в стаята й. Рече спокойно Хелън. Там ще е по-лесно, щом всичко е под ръка. Рис се изправи и помогна на Хелън да стане. Ще дойда с теб. Не, остани, каза бързо Хелън, като придържаше кърпичката около пръста си. Все още не си си допил коняка. Тя отстъпи назад, извърна глава и се усмихна на останалите в стаята. Вече стана късно. Време ми е да се оттегля. Лека нощ на всички. След като семейството отвърна подобаващо, Хелън излезе от приемната с отмерена крачка, като се бореше с порива да се затича. Слезе по голямото стълбище, прекоси главния коридор и се спусна по стълбището за прислугата. За разлика от тихата празнота на първия етаж, долу кипеше от живот. Слугите бяха приключили с вечерята и разчистваха чиниите и приборите, а готвачката наглеждаше подготовката на продуктите за следващия ден от всекидневната на прислугата изригна смях. Хелън се приближи до вратата и видя Куинси, който седеше до дългата маса заедно с група лакеи и камериерки. Като че ли им разказваше истории от новия си живот в Лондон. Куинси винаги бе от най-харесваните членове на персонала и със сигурност им беше липсвал много, след като Рис го е, Докато Хелън се чудеше как да привлече вниманието му, без да прави сцена, зад гърба и се разнесе гласът на домакинката. Лейди Хелън. Тя се обърна към госпожа Чърч, чието пълно лице се беше изопнало от тревога. Какво ви води тук ми, Лейди? Достатъчно беше да позваните, и аз щях да изпратя някой горе при вас. С усмивка Хелън и показа на ранения си пръст. Малък инцидент с ножицата, обясни тя. Реших, че е най-добре да сляза при вас. Госпожа Чърч огледа раничката, цъкна с език и я поведе към стаята си, която се намираше само две врати по-нататък. Тя служеше едновременно за дневна и за място, откъдето госпожа Чърч се занимаваше с управлението на домакинството. Доколкото Хелън си спомнише от едно време, домакинката имаше в стаята си голям скрин с медицински пособия. Всеки път, когато Тео, Хелън или близначките се нараняваха или се разболяваха, те отиваха в стаята на домакинката, за да бъдат превързани, да получат лекарство и отеха. Хелън седна до малката маса и отбеляза. Тази вечер като че ли всички са весели. Госпожа Чърч отвори медицинския скрин. Да, всички се радват много на пристигането на Куинси. Задават му хиляди въпроси, най-вече за универсалния магазин. Куинси донесе каталози за всички да разглеждат и да се чудят. Никой от нас не може да си представи толкова много стоки под един покрив. Уинтерборн е много голям, каза Хелън, като дворец и коин си така казва. След като намаза порязаното с бензоена тинктура, госпожа Чърк отряза малко парче бяла копринена подплата, напоена с желатин и го навлъжни с лавандолова вода. После уви сръчно платчето около пръста на Хелън. Работата за вашия господин Уинтерборн като че ли действа освежаващо на Куинси. От години не съм го виждала толкова енергичен. Радвам се да го чуя. Всъщност, Хелън се опита да говори с обичайния си тон. Бих искала да поговоря на саме с Куинси, ако ми го доведете. Сега ли? Хелън кимна. Разбира се, е милейди. Последва необичайна пауза. Нещо не е наред ли? Да, отвърна Хелън. Така мисля. Госпожа Чърч се изправи намръщено. Да донеса ли малко чай? Хелън поклати глава. Веднага ще ви доведа Куинси. След по-малко от две минути на вратата се почука и ниската, набита фигура на Куинси се появи в стаята на домакинката. Лейди Хелън, каза той, и маслинено черните му очи се усмихнаха изпод гъстите бели вежди. Истинско облегчение беше да го види. При липсата на какъвто и да е интерес или привързаност от страна на баща й, или Тео, Коинси бе единственото добросърдечно мъжко присъствие в живота на Хелън. Като дете тя ходеше при него винаги, когато се замесваше в някаква неприятност. Той винаги и помагаше без колебание, както онзи път, когато случайно бе откъснала парче от енциклопедия Британика. А той бе изрязал цялата страница с браснача, като е увери, че семейството няма да се почувства по-зле, защото е лишено от историята на харватската астрономия. Или когато беше съборила една порцеланова фигурка и Куинси беше залепил отново главата й толкова добре, че никой не можа да разбере. Хелън му протегна ръка. Съжалявам, че прекъснах вечерта ви. Това не е прекъсване, отвърна Куинси, като топло стисна ръката й. А удоволствие, както винаги. Хелън му посочи с жест другия стол в стаята и каза: Моля, седнете! Камериерът остана прав и очите му се набърчиха въгълчетата знаете, че не е очтиво. Хелън кимна с леко напрегната усмивка. Да, но това няма да е обикновен разговор. Страхувам се. Тя се поколеба, думите се запъваха вътре в нея и отказваха да излязат навън. Когато опита отново, успя единствено да повтори вцепенено. Страхувам се. Коин си стоеше пред нея, стърпеливо и окоръжително изражение на лицето. Трябва да ви попитам нещо важно. Най-накрая успя да каже Хелън. Искам да ми кажете истината. За нейно раздразнение въгълчетата на очите и се събраха сълзи. Мисля, че вече знам отговора, рече тя. Но ще ми помогнете, ако кажете. Тя замълча, когато видя как се промени лицето му. Раменете на коин си увиснаха, сякаш върху тях беше стоварен някакъв ужасен товар. Може би не трябва да питате, предложи той. Налага се. О, Куинси! слепоочията на Хелън пулсираха, когато тя впи поглед в него. Албион Вансли е моят баща. Камериерът бавно посегна към празния стол, премести го и тежко се отпусна на него. Сплете пръстите на ръцете си и ги отпусна на масата. Погледът му се насочи към самотния прозорец на стената. Къде чухте това? Намерих едно недовършено писмо, което майка ми му е писала. Коин си се умълча. Погледът му се зарея, сякаш се опитваше да види нещо в другия край на света. Ще ми се да не го бяхте намирали. И на мен? Моля ви, коин си. Той ли е моят баща? Той е погледна. Да. Хелън потрепна. Приличам ли на него? Прошепна тя. Не приличате на никой от двамата. Отвърна нежно той. Единствено на себе си. Уникално и прекрасно създание. Съзаешко лице. Каза Хелън и самосъжалението, едва не я накара да си прехапа езика. Усмихна се и обясни. Тя го е написала. Майка ви беше сложна жена. Съревноваваше се с всички жени на света, включително с собствените си дъщери. Обичала ли е някога баща ми? До последния си ден. Изненадаха я думите му. Хелън го погледна скептично. Но тя е господин Ванс. Той не беше единствената изабежка. Нито графът и беше абсолютно верен. Но те се обичаха по свой собствен начин след като аферата на майка ви с господин Ванс приключи и вие се родихте, родителите ви подновиха връзката си. Той свали очилата си, бръкна в джоба на сакото си за кърпичка и внимателно забърса стъклата. Вие бяхте жертва. Държаха ви горе в детската стая, далече от очите и далече от ума. Ами господин Ванс, той обичаше ли майка ми? Никой не може да проникне в сърцето на другите. Но според мен той е неспособен да изпитва точно това чувство. Куинси отново си сложи очилата. Най-добре ще е да се престорим, че изобщо не сте научавали това. Не мога, каза Хелън, опрял акти на масата и притисна длани към очите си. Господин Уинтербурн го мрази. Няма елсет, който да не го мрази. Отвърна Куинси с необичайно сух тон. Хелън отпусна ръцете си и го погледна. Какво е направил? Ненавистта на господин Ванс към всичко уелско е всеизвестна. Той е написал памфлет, който редовно се цитира от всички, които искат да премахнат използването на уелския език в училищата. Според него децата им трябва да бъдат принудени да говорят само английски. Куин си замълча за миг. Но в допълнение към това, господин Уинтербурн имат и лична причина да го мрази. Не знам каква е. Само, че е била някаква ужасно подла постъпка. И той не говори за нея. Темата е опасна и най-добре да не бъде подхващана. Хелън го погледна изненадано. Нима предлагате да запазя това в тайна от господин Уинтерборн? Не трябва да казвате нито дума, нито на него, нито на който и да било друг. Но той ще разбере някой ден. Ако това стане, трябва да отричате, че знаете. Хелън замаяно поклати глава. Не мога да го лъжа. Има някои редки моменти в живота, когато лъжата е по-доброто решение. Този е един от тях. Но господин Ванс един ден може да каже на господин Уинтербурн. Може дори да дойде при мен. Тя потърка обесърчено очите си. О, Боже! Ако го направи! Отвърна камериерът. Ще се престорите на изумена. Никой няма да разбере, че просто сте поступили мъдро. Аз ще знам, Коин си. Трябва да кажа на господин Уинтербурн. Не дейте! Заради самия него. Той се нуждае от вас, милейди. За краткото време, откакто го познавам, той се промени към по-добро заради вас. Ако го обичате, не го принуждавайте да направи избор, който би го наранил необратимо. Очите й се разшириха. Избор. Значи смятате, че ако го разбере, ще развали годежа. Не е твърде вероятно, но не е невъзможно. Хелън поклати леко глава. Не можеше да го проумее. Не и след нещата, които Рис беше казал и направил, начина по който я бе прегръщал и целувал същия този следобед. Няма да го направи. В очите на Куинси проблесна някаква силна емоция. Леди Хелън, простете ми, че ще говоря свободно. Но аз ви познавам още от бебе. Винаги съм смятал за ужасно несправедливо, че невинно дете е толкова ненавиждано и пренебрегвано. И двамата ви родители, Бог да спаси душите им, ви обвиняваха в грехове, които бяха техни, а не ваши. Защо трябва да продължавате да плащате цената? Защо не си позволите да ви обичат така, както винаги сте заслужавала? Искам го. Но първо трябва да кажа на господин Уинтербурн истината за това, коя съм. Коин си помълча с разтревожено изражение на лицето. Господин Уинтербурн е добър господар. Изисква много, но е справедлив и щедър. Грижи се за хората си, и се отнася към тях с уважение, чак до най-нишата миячка. Но има определени граници. Миналата седмица господин Уинтербурн видя един от лакеите си, Питър, да шамаросва някакво просече, което беше изтичало до него на улицата. Изнесе му лекция, която го накара да пламне от срам и го уволни на място. Горкият лакей се извиняваше и молеше за прошка, но господин Уинтербурн беше непреклонен. Някои от другите слуги, Както и аз, се застъпихме за Питър, а той заплаши да ни уволни всичките, ако се осмелим да кажем още една дума. Каза, че има някои грешки, които не би могъл да прости. Той замълча за миг. При господин Уинтербурн винаги има граници, които не трябва да се прекосяват. Ако някой го направи, той прекъсва всякакви отношения с него и повече не поглежда назад. Не би поступил така със съпругата си, възрази Хелън. Съгласен съм и Коин си отмести поглед на страни, преди да добави с усилие. Но вие все още не сте негова съпруга. Зашеметената Хелън се чудеше дали е прав, дали наистина е толкова опасно да признае на за баща си. Господин Уинтербурн не е обикновен човек, милейди. Той не се бои от нищо и не се кланя пред никого. Той е над скандалите и в някои случаи дори е над закона. Смея да заявя, че предвид положението му се държи много по-добре от много други но може да е непредсказуем. Ако искате да се омъжите за него, миледи, трябва да запазите мълчание. Глава 17. Равномерният звън на далечен часовник се понесе из къщата, когато Хелън се измъкна от стаята си и се запромъква през сенките на коридора. Рис беше настанен в гостната в източното крило, за което тя беше изключително благодарна. За разговора, който щяха да проведат, имаха нужда от уединение. Тя се страхуваше както никога досега. Сърцето й биеше толкова силно, че тя имаше усещането как нещо се блъска в гърдите и отвътре. Не познаваше достатъчно добре Рис, за да е сигурна как ще реагира на новината. Каквото и да изпитваше към нея, то беше основано на някакъв идеал, на аристократична съпруга, поставена на пиедестал. Новината, която възнамеряваше да му съобщи, щеше да я свали от пиедестала. Сравнимо беше с скок от скала. Проблемът не беше свързан с нещо, което е направила. Проблемът беше свързан с происхода й, а за това нямаше решение. Дали Рис щеше да е способен да я погледне, без да вижда сянката на Албион Ванс? Тя беше прекарала по-голямата част от живота си с хора, които би трябвало да я обичат, а не я обичаха. Не можеше да си представи да прекара остатъка със съпруг, който щеше да се държи по същия начин. Когато стигна до източното крило, Хелън вече беше отчаиващо премръзнала, независимо от дебелия вълнен халат и пухкавите бродирани пантофи. Разтреперана, тя приближи вратата на рис и колебливо почука. Стомахът ти се сви, когато се озова пред високата тъмна фигура на рис, очертана от сиянието на камината и светлината на малката нощна лампа. Той беше облечен само в роба, с разголени гърди и боси крака. Плъзна ръка през кръста й и я придърпа през прага, затвори вратата и решително я заключи. Докато я придърпваше към себе си, тя притисна буза към гърдите му. Рис почувства треперенето й и я прегърна по-силно. Нервна си царят. Тя кимна, скрила лице в тялото му. Едната му ръка нежно се притисна към бузата й. Страхуваш се, че ще те нараня? Хелън разбра, че той говори за физическия им контакт, който я беше разранил първия път. Но тя, разбира се, се страхуваше от една съвсем различна болка. Облиза сухите си устни. И се насили да отговори. Да, но не по начина по който. Не, не, успокоя той. Този път ще е различно. Той наведе глава и я прегърна така, сякаш искаше да я приеме в себе си. Твоето удоволствие значи за мен повече от всичко на света. Едната му ръка се плъзна по хълбоците и към задничето. Другата се притисна нежно към корема и преди да се насочи към мястото между бедрата й. Чувственото докосване я накара да пламне и краката й омекнаха така, че вече едва успяваше да стои на тях. Пое дъх, за да заговори, но тихо ридание стисна гърлото й. Преглътна го и рече с треперещ глас. Не е това, а. Страхувам се, защото мисля, че може да те изгубя. Да ме изгубиш. Рисия погледна страстно и тя отмести очи. След миг го чу да пита. Защо се притесняваш за това? Сега беше моментът да му каже. Опита се просто да го избъбри. Албион Ванс ми е баща, но не можа да се насили да го направи. Остата й отказваше да оформи думите. Можеше единствено да стои там, да трепери като струна и фините вибрации на страха да пеят в тялото й. Не знам, отвърна най-после тя. Тя продължаваше да трепери с извърнато настрани лице. Ари се наведе и я целуна по бузата. Ах, само си търсиш притеснения, възкликна тихо той и я повдигна с лекота, от която изпрядахът. Беше толкова силен, че мускулите на гърдите и ръцете му бяха способни да я смачкат. Но беше и нежен, и внимателен, когато я понесе към тапицираното кресло пред камината. Седна в него и я сложи в скута си. Събоедната и пантовка, с грабче ледено студения и крак, с голямата си топла ръка и започна бавно да го масажира. Палецът му разтърка свода на ходилото, и тя усети изчезването на раздразнение, за което дори не подозираше. Потисна тихия си стон, когато той продължи към друга точка върху ходилото. Внимателно стискаше с палеца и показалеца си всяко едно пръстче, разтъркваше ги търпеливо, докато тя не се отпусна в скута му и не оброни глава върху гърдите му. Дишането й се забави, сякаш бе изпаднала в транс, в някакво полубудно състояние. Отвън зимният вятър препускаше над окосените хълмове и караше клоните на дърветата да се поклащат като отключени порти. С напредването на нощта, от вътрешността на къщата започнаха да се чуват поскърцвания и смущаващи шумове. Рис продължи да я прегръща успокояващо, докато слушаха пропукването на дъбовите цепеници в камината и гледаха танца на изкриците. Никой никога не беше прегръщал Хелън толкова силно и толкова продължително. Защо старите къщи скърцат толкова много? Попита разсеяно е той, докато си играеше с плитката й и прокарваше копринения и край по бузата си. Когато нощем се стопи цялата топлина, старите дъски се свиват и се плъзгат една в друга. Това е адски голяма къща, а ти си била оставена тук съвсем сама за твърде дълго време. До сега не разбирах колко самотна си била. Близначките ми правиха компания. Грижех се за тях. Но е нямало кой да се грижи за теб. Обзея някакво безпокойство, както се случваше винаги, когато размишляваше за детството си. Имаше чувството, че оцеляването й е зависело от това никога да не се оплаква или да привлича вниманието към себе си. О, аз нямах нужда от това. Всички малки момичета имат нужда да се чувстват в безопасност и желани. Той приглади назад, Падналите върху лицето и фини кичури, пръстите му нежно следваха танца на пламъците върху косата й. Когато израстваш без нещо, усещането за липсата му няма да те напусне никога, дори когато накрая го получиш. Хелън го погледна очудено. Ти чувствал ли си се някога така? Усмивката му придоби лек подигравателен оттенък. Богатството ми е толкова огромно, царят, че числата могат да оплашат всеки разумен човек. Но нещо в мен винаги ще смята, че утре може да е изчезнало до последния шилинг. Ръката му се плъзна по извивката на бедрото й. Той улови коляното й и се взря в широко отворените й очи. Когато бяхме в Лондон, ти ми каза, че светът ти е много малък. Е, моят свят е огромен и ти си най-важният човек в него. Сега си в безопасност и желана, Хелън. С времето ще свикнеш с това и няма да се притесняваш. Когато тя притисна буза към гърдите му, той прошепна в ухото й. Ние сме обречени един на друг, докато свят светува. Забравили? ли? Хелън потърка бузата си в кадифената му роба. Все още не сме разменили обетите си. Направихме го в онзи след обед, когато дойде в леглото ми. Такова беше предназначението му. Пръстите му се плъзнаха под брадичката й, принуждавайки я да го погледне. Край очите му се бяха образували усмихнати бръчици. Съжалявам, скъпа, но няма отърване от мен. Тя се взираше отчаяно в надвесеното над нея лице, в силните изсечени черти и сенки, в поразителната структура на тези неостоими саморено самореночерни очи. Рис не помръдна, остави я да види в тях нежността, която бе запазена само за нея. Тя почувства непреодолимото привличане между тях двамата, като силата на гравитацията при двойни звезди. Рис я повдигна по-нависоко, могъщото му тяло се размърда под нейното. Гърдите й пареха от напрежение и тя се извърна, за да ги притисне към него. Замаяна от чувство на вина и копнеш, Хелън го прегърна през врата. Искаше да го почувства по-пълно, да усети кожата му, вкуса му, тялото му в своето. Кажи му, изпиш тя измъченото и съзнание. Кажи му, вместо това тя чу шепота си. Искам вече да си лягам под тялото си, там където се беше наместила в скута му. Хелън почувства нарастващ натиск. Веждите му се повдигнаха закачливо. Сама? Степ. Глава 18. Рис не можеше да разбере защо Хелън изглежда особено уязвима тази вечер, подвластна на някаква своя лична тревога, която не искаше да сподели. Винаги бе предпочитала да прикрива чувствата си, да се крие в себе си. Тази нейна загадъчност, тази неуловимост го очароваше. Господ да му е на помощ. Никога не бе желал толкова силно да опознае някое човешко същество отнесе я до леглото и я положи върху дюшека. С решителност, която го изненада, Хелън посегна към колана на халата му и го развърза. Той се разтвори и разкри възбуденото му тяло. А хладните и пръсти го обхванаха. Остата му пресъхна и плата му запулсира яростно, докато тя изследваше формата и структурата на възбудената му плът. Той се отърси от халата и остана с отпуснати ръце, без да е сигурен къде да ги постави и в най-необузданите си мечти не си беше представил, че Хелън ще направи нещо такова по собствено желание. Разгорещяваше се още повече, когато виждаше с каква аристократичност се отнася към него, красивите й ръце го докосваха с лекотата, с която докосваше клавишите на пяното или държеше порцеланова чаша за чай. Хелън забеляза как трепна и затъй дъх, когато тя докосна главичката на ерекцията му и попита объркано. Това място по-чувствително ли е? Неспособен да каже нещо членоразделно, Ри само кимна и изръмжа. Тя бавно погали жезала му с длънта си. Зърна сияйния синка в проблясък на лунния камък, символ на правото му над нея, докато пръстите й се плъзгаха по поклащащата се натежала плът. Стисна го толкова внимателно, сякаш държеше в ръцете си някакво опасно избухливо вещество, каквото си беше в действителност. Тялото му представляваше просто изпълнен с поход контейнер, който беше готов всеки миг да избухне. Примитивната част от съзнанието му изпита неприлично задоволство от гледката на светлокосата нимфа, която нежно гали члена му. Контрастът между грациозност и грубост му действаше на най-примитивно ниво. Хелън обхвана основата му с деликатните си пръсти и ги плъзна нагоре. Палецът и докосна оголения връх, потърка го леко и за миг пред очите му изригна дъжд от искри. Дълбоко в таза си усети силно пулсиране, което го предупреди, че само след секунди ще изригне. С тон се опита да избута ръцете и встрани. Не дей повече! Не, скъпа! Но тя просто се наведе напред и дъхът ти нежно погали плътта му. Целуна го, Устните й затанцуваха по влажния връх. Шокът от реакцията му едва не го лиши от мъжество. Той се отдръпна задъхано и се просна по корем на леглото с трескавото желание да потуши жарта. Гърдите му се разширяваха безумно, докато си поемаше дълбоко дъх. Хелън, промърмори Рис, докато пръстите му загребваха завивките. Господи, Хелън, почувства леко движение до себе си и душекът се изви под лекото й тяло. Хареса ли ти? попита предпазливо тя. Звуците от буйното му одобрение бяха заглушени от завивките. О, добре! В гласа й прозвуча облегчение. Миг по-късно Рис усети как тя се настанява върху тялото му. Беше свалила нощницата си и протягаше голото си тяло като котка. Той се напрегна, разпален от усещането. Куприна на женска кожа. Извивките на гърдите й. Малките кадрави косъмчета, които гаделичкаха кожата му. Говорих с Катлин каза тя и дъхът да и накара косъмчетата на тила му да настръхнат. Тя ми обясни някои неща за брачните връзки, които сметна, че трябва да знам. Докато той се гънеше и трепереше под нея, тя се извъртя, за да се притисне по-плътно към тялото му. Хелан, не мърдай! Тя веднага спря. Не ти ли е удобно, когато съм легнала така? Не, просто се опитвам да не свърша. О! Хелан притисна буза към задната част на врата му. Някои мъже могат повече от веднъж. Рече обнадеждено тя. Въпреки бушуващата си възбуда, Рис се ухили. Колко добре си информира на царят. Искам да науча всичко, което би трябвало да знае една държанка, за да мога да те задоволявам. Той внимателно се претърколи настрани, като я остави да се плъзне от гърба му, преди да се настани върху нея. Ръцете му обхванаха главата й и сребристо-златните коси се разпиляха между пръстите му. «Мила моя!» – рече той. Изобщо не се притеснява и за това. Всичко в теб ми носи истинска наслада. Погледът ти се напрегна. Сигурна съм, че ще откриеш неща, които няма да ти харесат. Надявам се. Ако нямаш никакви недостатъци, моите ще нарушат баланса. Аз ще го възстановя. Увери го тя с ирония, каквато до сега не бе долавял в гласа й. Ако имаш предвид срамежливостта си, рече Рис, ще се научиш да я преодоляваш. Той притисна бедрата си към нейните. Виж само колко напредна с мен. Хелън се засмя и се изчерви до корените на косата си. Едната и ръка се плъзна по хълбоците му и предпазливо се вмъкна между телата им. Как се нарича това? Попита тя, когато го хвана отново. Как го наричате? Снахати не включи ли това в лекцията си? Каза ми някои английски думи, призна си Хелън. Но аз искам да знам как се нарича ноелски. Така ли смяташ да започнеш да изучаваш езика? Попита той с подигравателно неодобрение. С неприлични думи? Да. Рис се усмихна и я целуна. Има и предвид, че в повечето случаи уелският любовен говор прилича на фермерски наръчник. Думата за мъжката част е гоесин. Стъбло. Тя повтори думата, докато пръстите й го докосваха с владяваща нежност. Когато мъжът се изпразни в жена, продължи той, като дишаше все по-трудно. Думата е дирно. Изливам, той започна да целува тялото й, наслаждавайки се на топлата кожа с лек вкус на талк. След като духна леко защитните косъмчета между краката й, той промърмори: Това е фърцх, земя, която трябва да бъде разорана. Той се наведе и върхът на езика му се плъзна по невинно затворената плът. Бедрата й потрепериха. А думата за това, той проникна по-надълбоко и намери срамежливото връхче, което все още се криеше под качулката си. Ецхрип меде напита. Той отново задълба с език и започна да гаделичка малкото връхче, докато то не се пробуди. Рис продължи бавно да я лиже и дразни, а тя се извиваше под него. Изгуби се в нея, не чуваше и не виждаше нищо извън тази стая, извън това легло. Колко изящна беше тя, кожата й беше перлена, дланите и петите й бяха меки, като котешки лапички. Чувствителността й беше забележителна, Пръстите на краката й се изпъваха инстинктивно, когато целуваше свода на петата й, краката й потрепваха, когато езикът му се плъзваше по сгъвката на коляното й. Той се надигна над нея и се намести внимателно, като постави жезала си в сладкия отвор и я остави да почувства онова, което щеше да й даде. Тя изглеждаше дезориентирана, пламнала, малка вена пулсираше на шията й. «Искаш ли ме, Хелън?» «Да, да», понеже се страхуваше да не я нарани, ако натисне твърде силно, той затисна тялото й и й прошепна, че трябва да стои неподвижно, защото трябва да влезе в нея бавно. Плата й беше влажна, но стегната отказваше да се разтвори с лекота. Хелън обгърна шията му с ръце и започна да издава тихи звуци, докато той проникваше в нея с леки тласъци, като всеки път се плъзваше все по-навътре целуваше устата й, шията й, в съзнанието му нахлуха спомени от първия път, когато бяха заедно, и как и беше причинил болка, а колко силно купнее сега да е добър с нея. След като вкара и последния сантиметър, той се спря и я погледна изумено. Кожата й бе влажна и сияеше, очите й проблясваха. Приличаше на същество от митовете, някакъв прекрасен, изгубен ангел, който беше паднал в прегръдките му. Той потъна дълбоко в нежната люлка между бедрата й, наслаждавайки се на усещането на треперещото й тяло, а въздухът се стелеше като хладна коплина върху запотения му гръб. Устните му се плъзнаха по нежната извивка на гърдата й, и той с наслада чу гърления изтон. Повдигна гърдите й с шепи и продължи да си играе с зърната им. Когато тласна напред царят, каза Рис и подпъхна ръката си под задничето й. Повдигни хълбоците си, ето така. Той бавно избута нагоре. След това се изтегли назад и отново тласна, а тя се притисна срамежливо към него, който запали огън в тялото му. Задъха се. Да, точно така. Доброто ми момиче. О, Господи, ще ме убиеш. Усети как тя опира краката си, за да посрещне по-добре тласъка му, и повдигна хълбоците си нагоре, докато той потъна в нея. Това, което правеха, не беше просто чукане а нещо съвсем ново, невероятно първично и сладко. Никога не се беше чувствал толкова възбуден, толкова полудял от желание. Усещаше как от него строи удоволствие, докато я нападаше ритмично, приближавайки се към онзи неустоим момент. Но той не искаше все още да стига до него. Стисна зъби и успя да се спре. Тя изхленче и започна да се извива под него. «Почакай», каза Рис. «Не мога. Искам да почакаш». «О, моля те», Ей, Сигичка! Той я е затисна така, че да не може да помръдне. Това означава никога. Възрази тя или се засмя хрипливо. Когато успя да овладее желанието си, той започна отново, като постепенно ускоряваше ритъма, докато не усети, че напрежението отново се е натрупало. Спираше на всеки няколко минути, без да излиза от нея, изчакваше желанието да поутихне и продължаваше отново. Стоновете й ставаха все по-силни движенията все по-настоятелни. Рис улови момента, в който тя изгуби контрол, затвори очи и лицето й силно се зачерви. Той подпъхна ръце под коленете й, повдигна я така, че краката й да увиснат отстрани и влезе още по-дълбоко в нея. Сега беше разтворена напълно за него, тялото й го поглъщаше и се стягаше сладко около него. Виковете се процеждаха през стиснатите й зъби, и той се наведе, за да покрие устата и със своята и да погълне гласа й. Хелън се разтрепери, когато започна кулминацията й и той повече не можа да издържи, разтърси го грамотевично освобождаване. Той схвърли семето си с пласъци в нея, и тя го пое в треперещото си тяло. Замаян от мощното изригване, Рис пусна краката й и се надвеси над нея. Ръцете й го бяха обгърнали през кръста и го придърпаха надолу. Докато двамата не се прилепиха един към друг като страници на книга, искаше му се да остане така, разтопеното удоволствие, притеглен в тялото й до края на дните си. Вместо това, с последни сили се изтърколи на страни и излезе от нея. След известно време, Хелън безмълвно се измъкна от леглото и се върна с кърпата, която бе намокрила на умивалника въгъла. Когато започна внимателно да забърсва слабините му, той се претърколи по гръб, сплете пръсти под главата си и с наслада започна да я гледа как обслужва интимните му части. До сега никой не ми е доставял такова удоволствие, царят. Хелън се спря за миг и му се усмихна. След като приключи, тя остави настрани кърпата, угаси лампата и се върна в леглото. Той придърпа завивките и я взе в прегръдките си. Тя се сгуши в него. С много жени ли си бил? осмели се да го попита. Рис плъзна ръка по гърба й като обмисляше отговора си. До каква степен един мъж трябва да е откровен със съпругата си, бъдещата си съпруга, за жените, с които е бил преди нея. Има ли значение? Отвърна на въпроса из въпрос. Не, но просто съм любопитна колко държанки си имал. Магазинът винаги е бил най-взискателната ми държанка. Тя притисна устни към рамото му. Сигурно изобщо не ти харесва да си далеч от него. Дори не може да се сравнява с това, колко не ми харесва да съм далеч от теб. Целувката й премина в усмивка. Все още не си отговорил на въпроса ми. Ако имаш предвид традиционната връзка, да й осигуря къща, да й плащам сметките, имал съм само една държанка. Продължи година. След кратка пауза продължи напълно откровено. Това е доста странна сделка, честно казано. Да плащаш за компанията на жена, както в леглото, така и извън него защо го направи? Той сви смотено рамене. Другите мъже с моето положение имат държанки. Един бизнес съдружник ме запозна с нея, след като приключи някакъв нейн предишен ангажимент. Тя имаше нужда от нов покровител, а аз я намирах за привлекателна. Започна ли да я обичаш? Рис не беше свикнал да размишлява за миналото си, нито да обсъжда чувствата си. Не можеше да проумее каква е ползата от това да й разкрива слабостите си. Но изправен пред въпросителното и мълчание, той продължи неохотно, така и не разбрах дали привързаността е искрена или просто е включена в сметката. Мисля, че и самата тя не знаеше. Искаше ли ти се да чувства привързаност към теб? Той веднага поклати глава. Ръката й погали гърдите и корема му, и моментът беше изпълнен с такова спокойствие, че без да се усети, той разкри повече, отколкото бе възнамерявал. От време на време съм имал любовници. Жени, които не искат сериозни отношения и понякога обичат малко вълнения. Малко вълнения? Повтори въпросително Хелън. По-просто народно, обясни той. По-грубичко в леглото. Ръката й се спря върху гърдите му. Но ти си нежен. Рис се чудеше дали да се засмее или да се засрами, докато през съзнанието му преминаваха някои от по-зловещите епизоди в миналото му. Радвам се, че мислиш така, царят. И не си просто народен. Ръката й отново започна да следва невидимите пътища по тялото му. Дяволът знае, че не съм от висшето общество, отвърна сухо той. Наричат ни рибешка аристокрация. Мъже, които са спечелили богатство от бизнеса си, но с ниш происход. Защо рибешка? Първоначално се е отнасяла до богатите търговци, които са се заселили в американските колонии и направили пари от търговията с риба треска. Сега означава всеки преуспял бизнесмен. Другия термин е Новоорицхе звезда, рече Хелън. Никога не е използван като комплимент, разбира се. А трябва. Да се издигнеш сам е нещо, на което трябва да се възхищаваме. Когато чу тихия му смях, тя настоя. Така е. Звезда Новобогаташ, Фере. Бележка на преводача, рис извърна глава и я целуна. Няма нужда да ласкаеш самочувствието ми. Не те лаская. Мисля, че си забележителен човек. Независимо дали наистина се чувстваше така или просто играеше ролята на вярна съпруга, но думите й успяха като лековит бълсам да загладят някои груби на места в душата му. Господи, колко имаше нужда от това! Винаги бе имал, слабото и младо тяло се притисна към неговото и тя колебливо плъзна ръце по него. Той продължи да лежи неподвижно и я остави да го проучва, да задоволява любопитството си. Имало ли е някога жена, за която си смятал да се ожениш? Попита Хелън. Рис се поколеба, защото не желаеше да разкрива до такава степен миналото си. Но тя вече беше успяла да пропука бронята му. Имаше едно момиче, което харесвах. Призна си той. Как се казва? Пеги Гилмор. Баща и правеше мебелите, които продавам в магазина. Съзнанието му се изпълни с нежелани спомени, нахлуха призрачни образи, думи, оценки на чувства красиво момиче с зелени очи. Не я охажвах. Така и не се стигна до там. Защо? Знаех, че един мой добър приятел, Йоан, е влюбен в нея. Хелън се изпъна покрай него и прехвърли крак върху неговия. Това е уелско име, нали? Аха! Семейството на Йоанн живееше на Хай Стрит, недалеч от магазина на баща ми. Те произвеждаха и продаваха рибарски тъкъми. На прозореца им имаше една огромна препарирана сьомга. Той леко се усмихна, като си спомни колко беше очарован от витрините на магазина, пълни с препарирани риби и влечуги. Господин Крю говори родителите ми да ми позволят да се уча заедно с на Краснопис два пъти седмично. Обеди ги, че за бизнеса им ще е добре да разполагат с човек, който има четлив почерк. Години по-късно, когато започнах да разширявам магазина, не ех като търговски инспектор. Беше чудесен, честен човек, същинско злато, не мога да обвиня Пеги, че предпочете него пред мен. Никога не съм и обичал като него. Ожениха ли се? Той все още ли работи в магазина? Тъмен облак се спусна над мислите на Рис, както ставаше всеки път, когато си спомнеше Йоан. Съжаляваше, че е заговорил за него и за Пеги. Не искаше да позволява на миналото да се намеси във времето, което прекарваше с Хелън. Да не говорим повече за това, царият. Историята изобщо не е красива, и разкрива най-лошите ми качества. Но Хелън беше решена да измъкне информацията от него. Скарахте ли се? Рис замълча раздразнено и отговори единствено с поклащане на главата. Мислеше си, че Хелън ще отстъпи, но после почувства устните и върху бузата си, а едната и ръка се зарови в косата му и леко се отпусна върху главата му. Мълчаливата отеха, толкова неочаквана, окончателно разклати съпротивата му изумен от неспособността си да скрие каквото и да било от нея, той въздъхна. Йоан е мъртъв от 4 години. Хелън лежеше неподвижно и мълчаливо, докато осмисляше чутото. Миг по-късно го целуна отново, този път по гърдите, над сърцето. Подяволите, помисли си той, когато осъзна, че ще й разкаже всичко. Не можеше да й откаже нищо, когато правеше такива неща. Двамата спеги се ожениха. Рече Рис. Известно време бяха много щастливи. Подхождаха си много и Йоан забогатя от акциите си в магазина. Даваше на Пеги всичко, което пожелаеше. Рис се поколеба, преди да признае навъсено. Освен времето си, той продължаваше да работи така, както и преди, всяка вечер оставаше докъсно в магазина. Твърде дълго я оставяше сама. Трябваше да сложа край на това. Трябваше да му кажа да се прибере и да обърне внимание на жена си. Не си бил длъжен да го правиш като негов приятел трябваше да му кажа. Хелън отпусна глава върху гърдите му. Това няма да е проблем в нашия брак. Промърмори той. Няма да работя толкова много, както когато бях ерген. Къщата ни е точно до магазина. Ако останеш да работиш докъсно, просто ще дойда да те прибера. Прагматичният ти отговор го накара да се усмихне. С лекота ще ме изкушиш да се откажа да работя. Рече той като си играеше с косата й, която се бе пръснала върху гърдите му като бледи панделки. Хелън нежно му напомни и Пеги е започнала да недоволства. Да, искаше повече време с него, отколкото Йоан можеше да й осигури. Започна да ходи на сбирки без него и накрая стана жертва на вниманието на един мъж, който я очарова и я прелъсти. Рис се поколеба, що му сети същото онова стягане на гърлото, което бе изпитвал при малкото пъти, когато бе разказвал тази история. Насили се да продължи, като изложи събитията така, сякаш редеше пасианс. Тя отиде при Йоан, засрамена и разплакана, и му каза, че носи дете, което не е негово. Той прости и каза, че ще я подкрепи. Вината била негова, каза той, за това, че я е накарал да се чувства самотна. Обеща да признае детето за свое и да го обича като истински баща. Колко почтено от негова страна, рече тихо Хелън. Никога няма да бъда толкова добър човек, Колкото Йоан. Той се посвети изцяло на Пеги. Беше до нея непрекъснато, когато започна раждането, от изтичането на водите до самото израждане. Но нещо се обърка. Раждането продължи два дни и болките бяха толкова силни, че се наложи да дадат хлороформ на Пеги. Тя го понесе зле, бяха и го дали твърде бързо и за пет минути почина. Когато му съобщиха, той припадна от мъка. Трябваше да го отнеса в стаята му. Рис поклати глава, мразеше спомена за собствената си безпомощност, за всеобхватната нужда да оправи всичко и как непрекъснато се сблъскваше с факта, че не може. Полудял от отчаяние, продължи той. През следващите няколко дни беше преследван от видения, разговаряше с хора, които не бяха там. Питаше кога ще свърши раждането на Пеги, сякаш часовникът му беше спрял в онзи момент и не можеше да тръгне отново. Устните му се извиха в безрадостна усмивка. Йоанн беше приятелят, с който винаги разговарях, когато имаше неразрешим проблем, когато имах нужда да оправя нещо. Започнах да се питам, дали самият аз не полудявам. Неведнъж се улавях, че си мисля, Господи, трябва да поговоря с Йоан за това, за да измислим какво да правим. Само, че проблемът беше той. Беше напълно съсипан. Водих му лекари. Свещеник. Приятели и роднини – всеки, който би могъл да му въздейства по някакъв начин. Той замълча и преглътна. Седмица след смъртта на Пеги, Йоан се обеси. О Боже, чу се шепотът на Хелън. Двамата мълчаха дълго време. Йоан ми беше като брат, каза най-накрая Рис. Чаках споменът да избледнее. С времето да стане по-леко. Но до сега не се е случило. Мога само да го затворя в съзнанието си и да не мисля за него. Разбирам, каза Хелън, сякаш наистина беше така. Ръката й се движеше в нежни кръгове по гърдите му. Бебето умря ли? Не е оцеля. Момиче, семейството на Пеги не го искаше, като се има предвид происхода му, затова го изпратиха при истинския му баща. Знаеш ли какво е станало с нея? Не ме интересува, рече горчиво той. Тя е дъщеря на Албион Ванс. Хелън бе обхваната от странно вцепенение, сякаш душата й бе напуснала тялото. Лежеше неподвижно върху него, а мислите й пърхаха като молци в тъмнината. Защо не й беше хрумвало преди, че майка й няма да е единствената жена, която Ванс е съблазнил и изоставил? Горкото нежелано сираче. Сега беше вече на 4 години. Какво ли е направил Ванс с нея? Дали я беше приел, но Хелън някак си чувстваше, че не е. Нищо чудно, че риз го мразеше. Съжалявам, рече тихо тя. За какво? ти нямаш нищо общо с това. Просто, съжалявам, чу как си поема напрегнато дъх и цялото и вцепенение беше пометено от вълна на състрадание и нежност. Безумно купнееше да го отеши заради всичката болка от миналото и онази, която те първа щеше да изпита. В камината вече бяха останали само червени въглени, които се гушеха в леглото от пепел и излъчваха слабо, приглушено сияние. По-голямата част от топлината в стаята идваше от едрата мъжка фигура до нея. Устните и ръцете й си проправиха път по тялото му. Той лежеше неподвижно. Очевидно очакваше да разбере какви са намеренията й. Плоският му корем се напрегна, когато устните й се плъзнаха по него. Когато стигна до слабините му, тя вдъхна дълбоко интимния му мирис, мускус и някаква тръпчива миризма, която й напомняше за нарязана бреза и сладост като от нагряна от слънцето лятна ливада. Тих стон се отрони от устните му, когато тя хвана жезала му и го стисна здраво, докато не изпълни шепата й. Рис промълви няколко умоляващи, задъхани слова. Според Хелън, не осъзнаваше, че говори народния си език, който тя, разбира се, не можеше да разбере. Но в тях се долавеше силно одобрение и тя се наведе, за да го целуне отново, както бе направила преди. Бедрата му подскочиха инстинктивно, и той изпъшка така, сякаш изпитваше болка. Хелън се поколеба. Треперещата му ръка се отпусна върху главата й и погали косата й в жест, който сякаш излъчваше молба и благословия. Тя се осмели да обхване члена му сусни и усети вкус на сол, докато ги изтегляше бавно нагоре. Той се напрегна като мъж, разпънат на диба звезда и изтена, когато тя повтори ласката. Звезда уред за мъчение чрез разтягане на тялото. Бележка на преводача, миг по-късно той претърколи Хелън на страни и покри тялото й със своето. Мускулестата му ръка се подпъхна под коляното й и го повдигна високо нагоре и Хелън се напрегна изненадано, когато той влезе в нея. Целуна я по врата и промърмори нещо на уелски, думи, които прозвучаха като ласка. Устните му намериха уязвимото местенце за тохото й, за което знаеше, че е особено чувствително. Тя се отпусна безпомощно под него, а той се напрегна и тласна твърдо напред, намирайки нови места в нея. След като намести крака и върху своя, Рис плъзна ръка между бедрата й. Хелън се подчини с тон на ритъма му, покори се на силата му, на жизнената му енергия. Хълбоците му се движеха все по-бързо и напрежението се натрупваше все повече, докато удоволствието, като че ли започна да блика от всички посоки заляя вълна от топлина, последвана от втора, по-силна. Хелън извърна глава към ръката му, заровена под врата й, и заби зъби в напрегнатия мускул в опит да заглуши виковете. Очестеното му дихание пареше шията й, тя повдигна хълбоците си нагоре, по его целия, и той се изля в отробата и с накъсан стон. Двамата лежаха и бавно се успокояваха. Когато Хелън най-после се размърда, тя свали крака си от неговия чувстваше се слаба и натежала, препълнена от задоволство. Дълбоко в корема и където онази част от рис все още я притискаше, почувства настойчив пулс и не можеше да разбере дали идва от нея или от него. Ръката му се плъзна нежно по тялото й, галеше бедрата и кръста й. Хелън потрепери, когато той я захапа леко за ухото. Беше притиснал краката си към нейните и косъмчетата му приятно гаделичкаха кожата й. Забрави да говориш на английски, Рече тя след миг, слени в глас. Тогава устните му си играеха с ухото и. Толкова бях полудял по теб, че сигурно нямаше да мога да ти кажа името си. Нали не мислиш, че някой ни е чул? Мисля, че не случайно ми дадоха стая, която да е толкова далеч от останалите. Може да ги е страх, че хъркаш, каза весело тя и се поколеба. Хъркаш ли? Мисля, че не. Ти трябва да ми кажеш. Хелън се сгуши в прегръдките му. Въздъхна и каза. Не трябва да ме намират тук на сутринта, когато камериерката идва да запали камината. Трябва да се върна в стаята си. Не, остани! Прегрътката му се стегна. Ще те събудя рано. Никога не спя след зазоряване. Никога ли? Защо? Рис се усмихна мързеливо. Така става, когато си син на Бакалин. Денят ми започваше още на развиделяване, разнасях кошници с поръчки на семействата и с квартала. Ако действах достатъчно бързо, Можех да се спръ за някоя петминутна игра на топчета с приятели, преди да се върна в магазина. Той се засмя. Винаги, когато мама чуваше топчетата да дрънкат в джоба ми, ги вземаше и ме перваше по тила. Няма време за игри, казваше тя, щом има толкова много работа за вършене. Затова ги увивах в носната си кърпичка, за да не се чуват. Хелън си го представи като хлапе, което бърза да свърши сутрешните си задължения с шепа, забранени топчета в джоба. В гърдите й разцъфна чувство, на електризиращо щастие, което почти граничеше с болка. Обичаше го. Обичаше момчето, което е бил някога, и мъжа, който беше сега. Обичаше вида, аромата и докосванията му, странния чар на акцента му, докачливата му гордост и волевата решителност. Която го бе отвела толкова напред в живота, както и хилядите други качества, които го правеха толкова изключителен. Извърна се в прегръдките му, притисна се плътно към него и постепенно потъна в неспокоен сън. Глава 19. Каретата се задава по алеята, каза Касандра, която, коленичила на дивана, се взираше през прозореца на приемната. Вече са почти до къщата. На Уест се беше паднало да прибере Лейди Баруик и камериерката и отгарата Фолтън и да ги докара в приората Евърсби. «О, Боже!» промърмори Катлин и притисна ръка към гърдите си, сякаш искаше да успокои разбунтуваното си сърце. Цялата сутрин беше напрегната и разсеяна, обикаляше и стаите, за да се убеди, че всичко е подредено идеално. Всички цветя бяха щателно огледани и всички увехнали цветчета бяха премахнати. Килимите бяха безмилостно отупани и изчеткани, среброто и стъклото бяха лъснати с мек ленен парцал и всички свещници бяха заредени с нови восъчни свещи. Всички бюфети бяха отрупани с купи с пресни плодове, а в пълни след урни бяха подредени бутилки с студено шампанско и газирана вода. Защо се притесняваш толкова как изглежда къщата? Попита Касандра. Лейди Баруик вече я е виждала, когато се омъжи за Тео. Да, но тогава не бях аз отговорната за всичко. Сега вече съм живяла тук почти година и ако нещо не е наред, тя ще знае, че вината е моя. Без да спира да обикаля и стаята, Катлин продължи да говори разсеяно. Не забравяйте да направите реверанс, когато пристигне леди Баруик. И не казвайте здравейте. Тя не обича така. Просто я поздравете с добър ден. Тя внезапно се спря и се огледа. Къде са кучетата? В салона на горния етаж отвърна Пандора. Искаш ли да ги доведа тук? Не, бога ми, не, Лейди Баруик не пуска кучетата в приемната. Катлин внезапно млъкна, когато пресума и мина една притеснителна мисъл. Освен това, не казвайте нищо за домашното прасе, което отглеждахме в къщата миналата година. Тя закрачи отново и стаята. Когато ви зададе някакъв въпрос, старайте се да отговаряте просто и не бъдете забавни. Тя не обича духовитостите. Ще се постараем, отвърна Пандора но тя вече не харесва Касандра и мен, след като се запознахме на сватбата, я чух да казва на някого, че се държим като диви кози. Катлин продължи да крачи. Писах и, че и двете сте се превърнали в съвършени млади дами с добри обноски. Излъгала си. Попита Пандора с корени очи. Тогава тък му бяхме започнали нашите уроци по етикет. Оправда се Катлин. И аз предположих, че ще напреднем малко по-бързо. Касандра изглеждаше притеснена ще ми се да бях внимавала повече. Хич не ме вълнува дали Лейди Бароик ще ме одобри или не, рече Пандора. Но Катлин я вълнува, отбеляза Хелън. За това ще се старае много. Пандора въздъхна. Иска ми се да бях идеална като теб, Хелън. Като мен? Хелън поклати глава със смотен смях. Скъпа, аз съм най-малко идеалният човек на света. О, знаем, че си правила грешки. Рече весело Касандра. Пандора имаше предвид, че винаги изглеждаш идеална, което всъщност е важното. Всъщност, каза Катлин, не това е важното. Но разлика между това да бъдеш идеален и да изглеждаш идеален няма. Стига никой да не намира разлика, рече Касандра. Резултатът е един и същ, нали? Катлин разтърка челото си смутено. Знам, че на това има правилен отговор, но в момента не мога да се сетя. Елинор. Лейди Баруик беше жена с царствена осанка, висока, широкоплещеста, с пишно деколте, която се движеше с такова достоинство, че напомняше на Хелън за огромен ветроходен кораб, който се плъзга по спокойното море. Ефектът се подсилваше от многобройните пластове на полата на тъмно-синята и рокля, която се влачеше по земята след нея, докато влизаше в стаята. С тясното си лице, тънки устни и големи очи с тежки клепачи, Графинята трудно можеше да се нарече красива жена, но около нея витаеше някакъв дух на зашеметяваща самонадеяност, на увереност, че знае отговорите на всички въпроси, които си струва да бъдат зададени. Хелън съзря удоволствието на лицето на Лейди Баруик, когато погледът и се спря върху забързалата се да я посрещне Катлин. Очевидно, привързаността им беше взаимна но когато Катлин протегна ръце, за да я прегърне, Леди Баруик изглеждаше объркана от проявата на привързаност. «Скъпа моя!» – възкликна тя с леко неодобрение. Катлин не я пусна. «Мислех да се държа с достоинство», – каза приглушено тя. Заровила лице в рамото на по-възрастната жена. Но когато влязохте, отново се почувствах петгодишна. годишна. Погледът на Лейди Баруик се замъгли и тя притисна бледата си ръка към гърба на Катлин. Да, рече най-накрая тя. Не е лесно да загубиш баща. А на теб ти се случи два пъти, нали? Гласът ти звучеше като неподсладен чай, от чийто танин скръцваха зъбите. След няколко нежни потупвания тя каза. Нека отново облечем сияйните доспехи на самоконтрола. Катлин се отдръпна назад и погледна объркано към вратата. Къде отиде братовчедато ест? Господин Рейванел побърза да се отърве от присъствието ми. Рече сухо лейди Баруик. Май не му хареса разговорът ни в каретата. След многозначителна пауза, тя продължи без да се усмихва. Забавен човек е той, нали? Хелън беше убедена, че определението не беше мислено като комплимент. Братовчедато Ест може и да се държи леко непочтително, започна Катлин. Но ви уверявам, че няма нужда да ми обясняваш какъв е характерът му, който наистина е лек. Само захар и въздух. Не го познавате промърмори едната от близначките под носа си. Щом чу тихото непочтително мърморене, Лейди Баруик се обърна рязко и изгледа сестрите Рейванел. Катлин побърза да ги представи, като всяка една от тях приклякваше в реверанс, щом чуеше името си. Лейди Баруик, моите снахи, Лейди Хелън, Лейди Касандра и Лейди Пандора. Безстрастният поглед на графинята се спря първо върху Касандра и тя се приближи към момичето. Стойката е задоволителна, отбеляза тя. Но това може да се поправи. Какви са уменията ти, дете? Тъй като беше подготвила отговора си предварително, Касандра отвърна колебливо. Мога да шия и да рисувам смолив и водни буи, милейди. Не свиря на никакви инструменти, но съм доста начетена. Изучавала ли си някакви езици? Малко френски. Имаш ли някакви хобита? Не, мадам. Отлично. Мъжете се страхуват от момичета с хобита. Лейди Бъруик се обърна към Катлин и отбеляза. Красива е, нуждае се от малко повече шлифоване и ще бъде красавицата на сезона. Аз имам хоби, обади се на свой ред Пандора. Лейди Бъруик се обърна към нея с повдигнати вежди. Нима, рече тя следен тон. И какво е то, моя смела госпожице? Измислям на столна игра. Ако се получи добре, ще я продавам в магазините и ще печеля пари. Изумена, Леди Бруик погледна въпросително към Катлин. Настолна игра. От онзи тип предназначен за забавление във всекидневната. Обясни Катлин. Леди Бруик се обърна отново към Пандора с присвити очи. За нещастие Пандора бе забравила, че трябва да сведе поглед и я гледаше смело в очите. Излишък от жизненост, каза Леди Баруик. Очите са приятно сини, но погледът е на див жребец. Хелън се осмели да стрелне с поглед Катлин, която се опита да защити Пандора. «Мадам!» – започна тя. Пандора е просто. Но Лейди Баруик и даде знак да замълчи. «Не те ли притеснява?» – обърна се тя към Пандора. «Че това твое хоби, заедно с отблъскващото желание да се печелят пари, ще отблъсне потенциалните ухажори». «Не, мадам!» – а трябва. «Не искаш ли да се омъжиш?» – след като Пандора не отговори. Тя настоя нетърпеливо. Е, Пандора погледна към Катлин за напътствие. По традиционния начин ли да отговоря или да бъда откровена? Лейди Баруик изпревари Катлин. Бъди откровена, дете. В такъв случай, каза Пандора. Не, не искам никога да се омъжвам. Доста харесвам мъжете, поне онези, които познавам. Но не би ми харесало да се подчинявам на съпруг и да обслужвам нуждите му. Изобщо няма да съм щастлива, ако имам дозина деца и си стоя в къщи да плета, докато той се шляе с приятелите си. Предпочитам да съм независима. Стаята отихна. Изражението на Лейди Баруик не се промени, а когато се втренчи в Пандора, не мигна нито веднъж, като че ли между авторитарната по-възрастна жена и непокорното момиче се водеше безмълвна битка. Най-накрая Лейди Баруик каза, сигурно си челата устой. Пандора примигна, очевидно хваната неподготвена от неочакваното изявление. Да, призна си тя изумена. Как разбрахте? Никоя млада жена не желая да се омъжва, след като е прочела Толстой. Затова никога не съм позволявала на дъщерите си да четат руски романи. Как са Доли и Бетина? Намеси се Катлин, която се опита да промени темата. Нито Лейди Баруик, нито Пандора и позволиха да отвлече вниманието им. Толстой не е единствената причина да не искам да се омъжвам, каза Пандора. Каквито и да са причините ти, те са неправилни. Ще ти обясня по-късно защо искаш да се омъжиш. Освен това, ти си едно необичайно момиче и трябва да се научиш да го прикриваш. Никой човек, бил той мъж или жена, няма да се чувства щастлив в обширната област на посредствеността. Пандора я погледна смаяно и с интерес. Да, мадам. Хелън подозираше тайно, че двете жени просто очакват с нетърпение бъдещия разгорещен спор. Лейди Баруик даде знак на Хелън. Ела тук. Хелън се подчини и застана послушно пред нея, докато графинята я оглеждаше. Грациозна фигура, каза Лейди Баруик, със скромен сведен поглед. Доста приятна, но не бъди твърде срамежлива, защото това ще даде повод на хората да те обвинят в прекалена гордост трябва да се научиш да излъчваш известна самоувереност. Ще се опитам, мадам. Благодаря ви. Графинята я огледа одобрително. Ти си сгодена за загадъчния господин Уинтербурн. Хелън леко се усмихна. Загадъчен ли е, мадам? За мен е, тъй като не го познавам лично. Господин Уинтербурн е бизнесмен. Отвърна предпазливо Хелън. С много задължения, които го ангажират с много обществени събития но не е канен на онези, предназначени за подбрани хора, тъй като е от търговската класа. Сигурно си притеснена от този неравен брак. Все пак стоиш на по-високо стъпало от него. Макар от думите да я заболя, Хелън запази невъзмутимо изражение, защото бе наясно, че я проверяват. Господин Уинтербурн не стои на по ниско стъпало, мадам. Характерът на един мъж е много по-важен от происхода му. Добре казано, за щастие на господин Уинтерборн бракът с една рейванел ще му помогне да се издигне значително и ще бъде допуснат в доброто общество. Да се надяваме, че ще се покаже достоен за тази привилегия. А аз се надявам, че аристократичното общество ще се покаже достойно за него. Отвърна много значително Хелън. Сивите очи припламнаха. Благороден ли е той? Изискан във вкусовете си. С безупречно поведение. Той е възпитан интелигентен, честен и щедър. Но не изискан. Стига да пожелае, господин Уинтербурн със сигурност ще се здобие с целия финес, който му липсва. Но аз не бих поискала от него да се променя, тъй като и без това притежава достатъчно качества, достойни за възхищение, а и той би могъл да ме обвини в прекомерна гордост. Лейди Баруик се взря в нея и погледът ти се затопли. Какво изключително момиче! Спокойно като ран на утрин, както би казал шотландският ми дядо. Похабяваш се, като се омъжваш за Уелсец. Кълна се, че бихме могли да те омъжим за Херцог. И въпреки това, този съюз, обединението на богатство с добра кръв, е нужен дори за най-добрите семейства в наши дни. Трябва да го приемем с грация и въздържаност. Тя погледна към Катлин. Господин Уинтербурн оценява ли добрия си късмет при придобиването на такава съпруга? Катлин се усмихна. Ще можете сама да прецените, когато се запознаете с него. Кога ще се случи това? Очаквам всеки момент пристигането на господин Уинтербурн и лорд Тринер. Те отидоха до източния периметр на имението, за да нагледат подготовката за поставянето на железопътната линия и платформата за гарата. Обещаха да се върнат и да се преоблекат на време за следобедния чай. Преди Катлин да успее да завърши изречението си, на прага се появи Деван той се усмихна на съпругата си. Така и направихме. Очите им проведоха един бърз разговор. Безмълвен въпрос, загриженост, успокояване. Преди той да тръгне с бързи крачки към Лейди Баруик. След него се появи Рис, който също бе облечен в дрехи за езда. Бричове и бутуши и тежко вълнено пълто. Той се спря до Хелън и се усмихна. Миришеше на студен утринен въздух, мокри листа и коне. Както обикновено, Дъхът му ухаеше на мента. «Добър ден!» Каза той по същия начин, както беше промърморил «добро утро», когато я събуждаше сутринта. При спомена за прекараната с него нощ Хелън почувства как се изчервява по онзи начин, който само той би могъл да вдъхнови, сярък цвят, който се насищаше постепенно, сякаш беше хвърлена на клада. Беше спала неспокойно, непрекъснато се въртеше, изпълнена с тревога неведнъж бе усещала нежните му ласки, докато я галеше по гърба, за да я успокои. Когато най-после я бе събудил на зазоряване, тя го беше погледната извинително и бе промърморила. Повече никога няма да поискаш да делиш с мен едно легло. Рис се беше засмял тихо и я беше придърпал към себе си. Значи ще се изненадаш, когато поискам да го направим отново до вечера. След това я беше любил за последен път – въпреки слабите и протести, че трябва да си тръгва. В опит да овладее изчервяването си, Хелън откъсна погледа си от неговия. Приятна ли беше ездата? Попита тихо тя, докато гледаше как Катли им представя девън на Лейди Баруик. Коя езда имате предвид? Тонът му беше толкова равен, че в първия момент тя не схвана намека. Хелън го погледна ужасено. Дръж се прилично, прошепна тя. Рис се ухили, улови ръката й и я поднесе към устните си. Нежният натиск на устните му върху пръстите й изобщо не помогна за овладяването на бунтовната червенина по лицето й. На няколко крачки от тях се разнесе гласът на Лейди Баруик. Виждам, че вече не е толкова хладнокръвна и спокойна. Лейди Хелън, представете ме на господина, който очевидно ви кара цялата да плъмтите. Хелън се приближи до нея, придружавана от рис. Лейди Баруик. Промърмори тя. Това е господин Уинтербурн. Лицето на графинята се промени странно, когато погледна към високия чернокосо елсец. Стоманеният ти поглед омекна и бузите й се здобиха с лека момичешка руменина. Вместо да му кимне, тя му поднесе ръката си. Без да се колебае, Риз внимателно пое обсипаните из бижута пръсти и грациозно се наведе над ръката й. След като се изправи, той се усмихна. За мен е удоволствие. Леди Баруик го изучаваше с широко отворени, почти изумени очи, макар гласът и да беше все така хладен и преценяващ. Млад мъж. Признавам, че очаквах някой доста по-възрастен, като се имат предвид постиженията ви. Започнах да изучавам занаята на баща ми от ранна възраст, ми лейди. Бяхте ми описан като бизнес-магнат. Доколкото разбирам този термин, се използва за мъж, натрупал такова огромно богатство, което не може да се измери по обичайните стандарти. От време на време изваждах късмет. Фалшивата скромност е признак на тайна гордост, господин Уинтербурн. Темата ме кара да се чувствам неудобно, призна си откровено той. Така и трябва, всяко обсъждане на пари е вулгарно. Но на моята възраст мога да питам каквото пожелая и нека някой ме опрекне за това, ако смее. Рис внезапно се разсмя по своя свободен, привлекателен начин и зъбите му се белнаха на фона на кихлибареното му лице. Лейди Баруик, никога не бих ви опрекнал за нищо и не бих могъл да ви откажа нищо. Добре тогава, имам един въпрос към вас. Лейди Хелън твърди, че като ви взема за съпруг, тя не се принизява. Съгласен ли сте с нея? Рис погледна топло Хелън. Не, отвърна той. Всеки мъж се жени за по-више същество. Значи смятате, че би трябвало да се омъжи за някой с по-добро потекло. Рис отново насочи вниманието си към графинята и сви равнодушно рамене. Лейди Хелън стои толкова над всеки един мъж, така че никой не я заслужава. Тогава защо да не избере мен? Лейди Баруик се засмя неохотно, докато го гледаше като магиосана. Очарователно арогантен, каза тя. За момент дори бях готова да се съглася с вас. Мадам, каза Катлин. Може би трябва да изпратим господата да се освежат и да се преоблекат в нещо по-подходящо за чай. Домакинката ще получи припадък при вида на отпечатъците, които тези кални бутуши оставят по килимите. Деван се охили. Определено не бих искал да съм причината за какъвто и да е припадък. Той се наведе и целу на съпругата си по челото въпреки всичките и предишни предупреждения относно неодобрението на лейди Баруик към всякакви демонстрации на физическа близост. След като се поклониха учтиво, мъжете напуснаха приемната. Лейди Баруик сви В това домакинство не се забелязва липса на мъжка енергия, нали? Погледът ти се плъзна разсеяно към празната врата. Когато продължи, тя сякаш говореше на себе си. Когато бях млада, в имението на баща ми имаше един лакей красив негодник от Северен Уелс, с черна като нощ коса и многозначителен поглед. Отдавнашният спомен я развълнува, нещо дълбоко потискано, но нежно пролича в омекналото изражение на лицето й. Негодник, повтори тихо тя, но галантен. Графинята се взе в ръце и огледа сурово събраните около нея млади жени. Помнете ми думата, момичета. За целомъдрието няма по-голям враг от един очарователен уелсец. Усещайки лакътя на Пандора в гърба си, Хелън си помисли развеселено, че напълно подкрепя тези думи.